пресата иска да ви види на сцената в пълен блясък. Джей потропа с химикалка по тефтерчето в скута си и се вгледа в двамата. Ако не дадете пресконференция за брака си, ще бъдете преследвани, докато не забравите какво е да отидеш в обществена туалетна без монтирана в съседната кабина камера. Картер затвори очи и поклати глава. Кога животът му беше станал толкова сложен? Елиза прокара пръсти по ръката му и той се опита да се усмихне. Сега знаеше истината, защо тя се е крила, разбираше нуждата да я държи извън обсега на прожекторите. Дин беше прав. Елиза трябваше да избяга. Картер се почувства егоист, тъй като знаеше, че тя остана, защото той я помоли да се омъжи за него. Образът на невинна жена, убита от ръцете на Санча, заплаши да изплува, но той го отблъсна. Картер, той примигна няколко пъти, преди да срещне шоколадовите очи на Елиза. Да, мисля, че Джей трябва да знае онова, което става. Джей трябва да знае какво. Попита Джей. Подребният мъж продължи да потропва с химикалката си и премести поглед от единия към другия. Картер прокара ръка през разрошената си коса. Да кажат на Джей всичко беше рисковано. Но пък да се ожени за Елиза и да я покаже на света е било нелепо. Сега вече го знаеше. Пръстите на Елиза се въртяха в малки кръгове върху неговите, сякаш се опитваха да го склонят да отстъпи. Ако и се случеше някога нещо, вината щеше да е негова. Ако беше послушал Дин, може би тя щеше да е в безопасност. Отделена от приятелите си, но в безопасност. Какво трябва да знае Джей? Не ги оставяше полицаят. По новините вече имаше предположения за происхода на Елиза. Изглежда конкурентът му в губернаторската надпревара искаше пълна проверка на происхода и имиграционния статус на Елиза Хейвънс Билингс. При положение, че нелегалната имиграция беше от години злободневна тема на калифорнийските медии, да има евентуална нелегална имигрантка за първа дама на щата беше картеровия билет за второ място. Но не му покаше. Все пак да бъде губернатор или да се кандидатира за държавническа длъжност, му даваше повече информация и по-голяма протекция, каквато Картер, Билинг, съдията или адвокатът нямаше. Не, трябваше да разбере това. И да поиска няколко услуги. Той обърна дланта си и преплете пръстите си с нейните. Елиза е била част от програмата за защита на свидетелите. Името й е било променено. Химикалката на Джей спря да потропва и той изви поглед към Елиза. Наистина ли? Да. Джей стана и закрачи из стаята като човек, който е изпил шест кафета преди първата си почивка в службата. Значи за това е тази допълнителна охрана. Някой те преследва. Възможно е. Кой друг знае това? Близките приятели. Най-близките в семейството. Защо? Джей разтърка брадата си замислено. Сега, когато си омъжена, това ще излезе наяве. Знаеш, нали, бавното кимане на Елиза му показа, че тя не е напълно подготвена за онова, което щеше да последва. А твоя двойчо, Макс? Да, той? Не сме близки. Но е от семейството. Електоратът го знае. Непрекъснато ти повтарях, че трябва да използваш неговите връзки и сега изглежда, че нямаш избор. На Макс не може да се разчита. Той е готов за преизбиране след две години. И ще получи гласове. Какво предлагаш, Джей? Картер се наведе напред очаквателно. Да оповестим историята, преди да го направи някой друг. И да го направим с Войчоти, застанал до теб. По дяволите, той дори няма нужда да знае защо е там. Можем да му кажем, че медиите искат снимки на двама ви. Макс е суетен, но не чак толкова, че да долети за една снимка. Ами ако организираме вечеря за набиране на средства в събота, предложи Елиза. Картер не беше убеден. Сключването на сделка с дявола можеше да се окаже по-малък риск, отколкото с войчумо. Какво точно мислиш, че може да направи войчуми за нас? Независимо дали ти харесва или не, Макс е уважаван и вероятно се страхува от себеподобните си. Както вече знаеш, политиците може да седят от отсрещната страна на оградата, когато се касае за приемане на бюджета и управлението на страната. Но всички имате едно общо нещо искате да защитите семейството си. Това, което ти правиш, ще рефлектира върху Макс, както и обратното. Ще е в негов най-добър интерес да стои свързан с теб и Елиза, когато обявиш тази информация. Макс не е спечелил сенатското място с глупост. Макс беше всичко друго, само не е глупав. Макс беше опасен. Мисълта да му е задължен разяждаше стомаха на Картер като киселина. Какво се върти в главата ти? Попита тихо Елиза. Той вдигна ръката и до устните си, и я целуна. Не знам дали можем да му вярваме. Всъщност, за себе си знам, че не мога. Той може ли да направи нещата по-трудни за нас? Близко бъдеще може би не, но дяволът винаги успяваше да си получи платата в дългосрочен план. Джей стоеше отстрани и въртеше химикалката между пръстите си. Защо не попитаме майка ти? Тя познава брат си по-добре от всички нас. Картер се усмихна пресилено. Да, а Добре. Елиза стисна ръката му и се обърна към Джей. Осигури допълнително място на нашата маса за вечерята. Ще ти съобщим кои имена трябва да бъдат добавени към списъка с гостите. Страхотно. Джей тръгна да излиза от стаята, за да изпълни молбата им. Не забравяй какво казват Картер. Дръж враговете си близо и тъна. Елиза отново използва експертизата на Гуен да се облече както подхожда за съпруга на политик. Картер отвори сметките си за нея. Като независима жена, мисълта да харчи нечи и чужди пари и се виждаше погрешна. Погрешна или не, личната и банкова сметка нямаше да издържи дълго под напора на вкуса на Гуен. Чак когато Картер поиска мнението и за размера на един частен джет, тя осъзна до някъде размера на неговото богатство. «Ти сериозно ли?» – попита го тя. «Както казах, не мога да продължавам да използвам този на Блейк. Той върти собствен бизнес. Картер посочи към спалните помещения в самолета. Две са. Дори столовете могат да се отпускат напълно назад. Това е самолет. Реактивен самолет. Е, и... Можеш ли да го управляваш? За това си има пилоти. Ти сериозно ли обмисляш да купиш самолет? Той се наведе напред в стола си да погледне по-добре в монитора, който заемаше една трета от размера на бюрото му. Не съм сигурен за интериора, продължи да разсъждава на глас. Мисля, че по-тъмните цветове ще изглеждат по-модерни. Елиза затвори очи и поклати глава. Видя ли колко нули има след първите две цифри? Колко голяма е онази котия за кафе, заровена в задния ти двор? Спестявал съм. Той кликна на друга страница и се ухили. О, този ми харесва повече. Какво мислиш? Има 12 седалки. Ти си луд. Харесвам тъмното дърво. Говорим за милиони, Картер. Не е възможно да си сериозен. Той кликна върху друга страница и очите му светнаха. Ето за какво говорим. Този има обхват от над 5000 мили и е с 18 седалки. Идеално! Елиза го хвана за раменете и го накара да я погледне. Какво правиш? Купувам самолет. На теб какво ти изглежда, че правя? Защо? Защото имаме нужда от него. Летя почти всяка седмица и съм адски сигурен, че няма да те кача на вътрешен полет. Блейк ме окоръжаваше да инвестирам в това още преди години, но не виждах нуждата. Сега го правя. Блейк е херцог. Може да си бърше задника с сметки от 100 000 долара, ако иска. Няма какво да се мериш с най-добрия си приятел. Картер наклони глава на една страна и й предложи престорено скромна усмивка. Не се меря с никого, Елиза. Обмислях това от известно време. Защо сега? Той я придърпа и я сложи да седне върху коляното си. Ръцете му се обвиха около кръста й и чистият му мъжествен аромат я лъхна с приятна топлина. Защото е време, каза той. Време е да престана да се преструвам, че не мога да си позволя. Да се грижа за теб. Елиза вдигна ръце към широките му рамене и размачка мускулите под ризата му. Нямам нужда от самолет. Той се наведе. И я целуна повърха на носа. Не съм съгласен. Ти си луд, каза му тя отново. Той се засмя и завъртя стола с нея в скута си, докато и двамата се оказаха срещу монитора, пълен с луксозни джетове. Кой от тях харесваш? Това е лудост. Тъмно дърво или светъл бор. Погледът ти намери екрана. Светлото изглежда устаряло. Пръстите на Картер я стиснаха отстрани. Тогава значи тъмното. И искаме да можем да прекусим страната без презареждане на гориво, така че ни трябва някой от тези по-големи модели. Беше трудно да не се подадеш на шопинг треската. Но, боже мили, те гледаха реактивни самолети. Ако пътуваме заедно, ще трябва да има спалня. Мислите й се върнаха към краткото време, което бяха имали на връщане от Хавай. Страните й пламнаха. Картер се притисна по-близо и кликна мишката върху два много по-скъпи модела на екрана богатият интериор на джета проблясваше на приглушеното осветление и кожените столове са свалящи се назад облегалки. Пространството с бара с малка кухничка заемаше един ъгъл. Банята съдържаше всичко необходимо, от което се нуждаеше един пътник. Леглото не е прекалено голямо. Картерят целу на порамото и завря нос във врата й. Не ни трябва много място. Елиза обърна глава и намери устните му. Мислите за самолети и спални изчезнаха, когато Картери напомни колко малко място заемат двамата на едно легло. Абигейл се съгласи с Джей, макар да не вярваше много на браци, тя знаеше, че той може да избегне скандал, за да предпази името на семейството. Джей промени списъка с гостите за вечерята за набиране на средства, добавяйки няколко души от семейството на Картер и членове на пресата. Екипът на Нил щеше да отговаря за сигурността и официалните документи за самоличност на бодигардовете. Официалната вечеря означаваше дълга до земята рокля, която обгръщаше талията на Елиза и подчертаваше цепката на бюста й. Елиза се подигра на роклята в първия момент и когато Гоенни напомни, че моделите, които тя носеше, щяха да бъдат имитирани. Внезапно се наложи гардеробът и да бъде напълно ревизиран. Ролята и на съпруга на Картер изискваше по-голяма отговорност, отколкото си беше мислила, че е възможно. Дори в стая, пълна с въоръжена охрана, Елиза се чувстваше гола без своя пистолет наблизо. Роклята, която тя носеше, не го позволяваше. Двамата с Картер се разположиха на задната седалка на една лимузина на път за хотела, където щеше да се състои вечерята. Луксозната вътрешност на колата беше като онази на частния джет, към нито една от които тя не смяташе, че някога ще свикне. Картер пишеше СМС на Джей, който потвърди, че всичко е готово за тяхното пристигане. Светлините на Лос-Анджелис прелетяха покрай тях, когато шофьорът се вмъкна в трафика. Извън затъмнените стъкла другите шофьори протягаха вратове с надеждата да зърнат важната особа в тази огромна кола. В най-дълбоките си спомени Елиза си беше фантазирала, че живее живота на някой, който използва лимузина. Тази детска мечта винаги вървеше с красив принц, който се грижи за всяка нейна прищявка. И ето я е сега седи до най-красивия мъж, който беше виждала, носеща неговия пръстен, онзи, на който той отказа да назове цената и се нарича негова съпруга. Щастието изпърха в сърцето й и се разля по вените й. Картер беше успял да нахлуе в цялото й същество толкова дълбоко, че това я изплаши. Може би бракът и щеше да изтрае. Тази тема не подлежеше на обсъждане. Нощем, когато правеха любов и си шепнеха страстни думички, не произнасяха и дума за любов. Елиза не спираше да се пита дали има нещо друго, освен изборите, което да е подхранило настойчивостта на Картер да се ожени за нея. Защото според социологическите проучвания, той се нуждаеше от съпруга. И за губернатор никога до сега не беше избиран Ерген. Той беше благороден като рицар, тъй като се чувстваше отговорен за миналото й, което я застигна заради него, и за съсипаното й прикритие, той нямаше да е човекът, който ще избяга, не и без причина. И докато миналото я гонеше, той щеше да бъде тук, а тя, колкото и да искаше да се чувства виновна, че го държи като заложник в този брак, не можеше. Не и след страста, която споделяха, след като се ожениха. Не, че това я спираше да се тревожи. Какво ще стане след като меденият месец свърши? Тя примигна при тази мисъл. Може би меденият месец нямаше да свърши. Последният път, когато беше такава оптимистка, родителите й бяха живи. Всяко хубаво нещо в живота има край. Тя мразеше това, че страховете й се опитват да изтласкат хубавите мисли. Картер беше престанал да натиска бутоните на телефона си и я хвана за ръката. «Добре ли си?» – попита я той. «Да». Побърза да отговори. «Сигурна ли си?» В единия миг се усмихваше. В следващия изглеждаше разстроена. Тя стисна ръката му, когато лимузината завиза за тъгъла към ярките светлини на хотела. Питам се как ще се развие всичко. А, значи си нервна. Малко. Колата спря и шофьорът скочи да отвори вратите им. Аз съм тук. Тя му се усмихна, когато излезе от купето и помогна да стъпи навън. Половин дози на камери ги снимаха, докато влизаха в залата за прием. Нил стоеше в страни, а един бодигард вървеше зад тях. Всеки мъж в костюм и застанал сам, имаше вид на някаква охрана. Скоро тези охранители се сляха с обкръжението, когато гостите се приближиха към нея и Картер. Холивудската управляваща двойка стисна ръката на Картер, когато той представи Елиза. Звездата я е поздрави, сякаш двете бяха стари приятелки, което помогна на Елиза да запази самообладание. След като я е целуна по двете страни, Мерилин предложи усмивка, за която Холивуд плащаше милион долара. Трябваше да добавим четири допълнителни маси, след като вестниците обявиха сватбата ви. С том се радваме, че сега се появявате за първи път пред обществото. Оценяваме, че ни поканихте. Мерилин беше още по-маничка в действителност. Дори на 10 сантиметровите си токчета дребната жена едва стигаше до раменете на Елиза. Аз съм страшно развълнувана. Картер стисна ръката на Том и изрази гласно мнението на Елиза. Надявам се, че допълнителната охрана не ви притеснява. Ни най-малко. След като чухме, че вуйчути ти ще присъства, разбрахме необходимостта. Елиза потисна една усмивка. Томи и Мерилин ги поведоха към салона за хранене, където партито вече беше започнало. Елиза сканира стаята за познати лица и не осъзна, че се е вкопчила в ръката на Картер, докато той я потупваше по пръстите. Тя мигновено отпусна хватката си. Кога беше станала толкова зависима? Показването на какъвто и да било страх в това обкръжение Можеше да се окаже фатално, въпреки че когато минаваха покрай едно огледало, тя забеляза съмнението в очите си. Стегни се, Лиза. Картер спря един келнер с поднос с шампанско и подаде чаша, след което се наведе и прошепна в ухото й. Изглеждаш, сякаш това ще ти дойде добре. Така беше. Няколко студени глътки течност и вляха, кораши тялото и се отпусна. Госпожо Билингс. Тя се поколеба, преди да осъзнае, че някой се обръща към нея. Аз съм Джейт Ли, а това е партньорът ми Рандал. Джейт Ли, една от най-търсените модни дизайнерки в Холивуд и вероятно перфектният 36-ти размер. Боже, тук я дели някой изобщо. Радвам се да се запознаем. Джейт направи комплимент на Елиза за роклята й и попита кой е шил. Елиза нямаше представа. Това беше от нещата, които Гуен би помнила. Джейд се засмя на неведението й и я покани някой път да се отбие в студиото й, за да й покаже моделите си. Те поговориха малко за мода и дори за времето. Не след дълго Елиза осъзна, че се е отдалечила от съпруга си. Всички знаеха името й, и тъй като филмови звезди организираха партито, Елиза знаеше някой от тях. След малко вече бе забравила за това, че охраната ги наблюдава и изпълняваше отлично ролята на идеалната съпруга на политик. От време на време някоя питаше каква е политическата платформа на съпруга й. Но Джей я беше обучил за какво да избягва да говори. Вместо да представи възгледите на Картер, тя им казваше нещо далеч по-възвишено. «Картер ще обясни всичко, което електоратът иска да знае. Нали работата на губернатора е да представлява хората си и да не се дистанцира от тях?» Скромното й изказване срещна одобрението на повечето, които питаха. Някои се помъчиха да я притиснат, но не до степен да я раздразнят. Много от гостите й правеха мили очи. Популярната дизайнерка искаше тя да носи нейните дрехи, защото това щеше да вдигне продажбите. Продуцентите искаха дружелюбно лице на губернаторския стол, така че да могат да преодолеят червената лента и да направят филми, които да останат във времето. Всеки имаше свои причини. В стаята имаше много влиятелни хора. Тя претърси залата за приятелско лице. В дъното видя Картер, и зачака, докато тежеста на погледа и го накара да се обърне. Когато го направи, той се усмихна и я погледна въпросително. Тя поклати глава да му покаже, че е добре и продължи да говори с жената до нея. Едва когато Саманта пристигна и застана до нея, Елиза наистина се отпусна. 23 глава. Картер изпи водата си и отми вкуса на филето. Елиза седеше до него и се възхищаваше на гостите. Макс и Сали седяха на една близка маса, Блейк и Саманта на друга. Над 300 души завършиха вечерята си, която им струваше някъде от 500 до 15 000. Само Холивуд можеше да си позволи такава цена. Всеки един от тях щеше да използва вечерята за намаляване на данъците си, а неколци на други щяха да създадат жизнено важни връзки за да направят още повече пари посещения на вечери като тази гарантираха гласове и плащаха за рекламите. Домакините му очакваха именно това. Онова, което не очакваха, беше как Картер и Елиза ще манипулират положението, за да съберат съюзници за безопасността на Елиза. Джей мина през масите и прошепна на Картер. Готови ли сте? Картер хвърли поглед през рамо към съпругата си. Тя кимна и остави салфетката си на масата. Том и Мерилин ги поведоха към подиума на малката сцена. След тях вървяха Макс и Сали, следвани от Блейк и Саманта. Картер кимна на Нил, който заговори в малък микрофон, закачен на ухото му. Зад масите с Хора Дин и Джеймс стояха в отсрещните егли на залата. Престаята премина шепот, когато Том и Мерилин застанаха един до друг да представят почетните си гости. На вечерята бяха поканени няколко репортери и два телевизионни екипа. Нямаше предаване на живо, но това не означаваше, че всяка дума, произнесена от Картер, нямаше да се чуе. Имаше случаи, когато той се нуждаеше от Джей, за да му помогне в подготовката за речите, но този не беше от тях. Благодаря на всички ви, че дойдохте тази вечер, започна Том. Вашият щедър принос за кампанията на господин Билингс ще му помогне със сигурност да спечели тези избори. Аудиторията го аплодира и Елиза се опита да пусне ръката му, за да ръкопляска заедно с тях. Той я е стисна здраво и я вдигна до устните си за целувка. Най-малко една светкавица проблесна и улови жеста му. Палецът ти, разтъркващ дланта му, беше единственият външен признак, който издаваше безпокойството й. Тя се справеше добре с напрежението, осъзна той, но му се искаше да не й се налага да бъде толкова силна. Том пусна няколко имена в тълпата и се пошегува с Мерилин за избора им в менюто. След малко смях, той предаде микрофона на Картер. Гостите останаха седнали и Картер пристъпи напред да обърне внимание на присъстващите. Благодаря ви, Том и Мерилин. Всичко тази вечер беше перфектно. Тълпата отново изракопляска. Имах много натоварен график през изминалите няколко месеца, но винаги предпочитам да шофирам до някое събитие, вместо да летя. Шофирането от Сакраменто е дълго. Провикна се някой. Картер се засмя и кимна. Така е. Но за да има положителни промени в този щат, съм готов да го направя. Толкова много от нашите работни места. Вашите работни места отиват другаде. Време е да преодолеем бюрокрацията и да ги върнем тук. Той спря за ръкопляскания. Изпращането на семействата ни да си изкарват прехраната извън щата не трябва да бъде предложение по подразбиране за Южна Калифорния, втората економика с най-голям принос. Ако всички вие елитът на Холивуд, напуснете Холивуд, тогава най-големият ни работодател туризмът ще се срине. Штатските ни паркове са едни от най-хубавите в света, но въпреки това ние ги затваряме заради съкръщаване на бюджета. А такова съкръщаване има, защото приходите в щата се харчат някъде другаде да се продуцират филми и телевизионни шоута. Гостите зашушукаха одобрително. Аз разбирам нашите проблеми и ако бъда избран, ще направя всичко по силите си да върна работните места тук, където им е мястото. Аудиторията отново избухна в ръкопляскания. За разлика от всеки друг етап в личния ми живот, сега имам още повече надежди да направя Калифорния дом за моето семейство. Той погледна на терамото си. Страните на Елиза бяха станали аленочервени. червени В случай, че не знаете, подписах много голяма сделка миналия уикенд. Когато аудиторията се засмя, той протегна ръка към Елиза. Искам да ви представя скъпата си съпруга, Елиза Билингс. Елиза се обърна към светкавиците на фотоапаратите и помаха с ръка. Мисля, че тя ще бъде страхотна първа дама на штата. А вие, той спря за момент и зачака да завалят подвеждащите въпроси от медиите. Беше време за започване на истинското шоу. Вашият опонент изказа предположение, че съпругата ви не е законна иммигрантка. Неколцина от гостите ахнаха при този коментар. Някой изшътка на репортера. Всичко е наред. Успокой Картер публиката. С Елиза знаехме, че ще бъдат повдигнати въпроси за нейното минало. Според моето проучване, Елиза Хейвънс не е родена тук. Картер вдигна ръце за тишина. Баща ми е бил част от редиците на полицията над 30 години. Неговото мото в работата беше просто – не вярвай на нищо, което чуваш, и само половината на това, което виждаш. Вашето проучване и това на опонента ми са намерили суха следа по отношение раждането на Елиза и происхода й. Разбира се, предположили сте, че тя е имигрирала в тази страна. С темата за имиграцията, доминираща политическия форум, е лесно да посочиш с пръст и да обвиниш в неправда. Картер вдигна очи към аудиторията. Освен имиграцията, има и други причини, заради които хората трябва да се крият, да променят имената си. Историята на Елиза би била страхотен филм, ако не беше толкова болезнена. Стаята притихна и всички се заслушаха. До преди месец съпругата ми се е крила от общественото внимание, защото е живяла по-голямата част от живота си според програмата за защита на свидетелите. Погледите в стаята се преместиха към нея, засвяткаха светкавиците на фотоапаратите и Картер стисна ръката на Елиза. Вярно ли е, госпожо Билингс? Елиза се наведе и заговори в микрофона. Вярно е, какво се случи? От кого се криете? Защо разкривате идентичността си сега? Въпросите към нея валяха от всички страни едновременно всичко се замъгли пред погледа й. Тя задиша на пресекулки и дланта се изпоти в тази на Картер. Знаеше, че е център на внимание и самата тя имаше нужда да помоли за помощ присъстващите. Картер я придърпа към себе си и я остави да се обърне към залата. Баща ми беше трудолюбив американец. С майка ми имаха онзи вид семейни ценности, които всички ние искаме да предадем на децата си. След като баща ми станал свидетел на едно ужасно престъпление, той направил онова, което много хора не биха направили. Направил това, което било правилно. Нямало да може да се понася, ако скрие истината. Тя си помисли за баща си, за усмивката му, за силния му смях. Отведоха ни и самоличността ни беше променена, но това съвсем не беше достатъчно. Емоциите се събраха на топка и запушиха гърлото й. Той и майка ми платиха за свидетелските му показания с живота си. Тя откри Дин в дъното на стаята. И заговори на него. Тогава ме взеха, дадоха ми нова самоличност и бях скрита по време цялото си детство. Отпадна ли заплахата за вас, госпожо Билингс? Не, но не можех да стоя скрита повече. Картер влезе в живота ми и хората, за които ме беше грижа. Не биха ме пуснали да избягам. Значи, все още някой ви преследва. Тя свираме не. Няма причина да смятам, че човекът, отговорен за ранната смърт на родителите ми, не крои вендета срещу мен. Кой е той? Елиза поклати глава и Картер застана пред микрофона. Не можем да разкрием това в момента. Защо го пазите? Не го пазим. Но човекът има семейство, има деца, възрази Елиза. Честно ли е да ги осъдим да живеят по начина, по който аз бях осъдена? Повярвайте ми, не желая нищо повече от това да оставя миналото зад себе си и да мога да гледам към бъдещето си без тая, пълна с бодигардове. Репортерът се завъртя в кръг, както направиха и много други, и физическото присъствие на бодигардовете стана напълно очевидно. Ръката на Саманта кацна на рамото й. Тогава Макс и Сали се приближиха до Картер. Подкрепям съпругата си и ще направя всичко по силите си да я предпазя, обеща тържествено Картер. Възхищавам се от коража и да се изправи пред вас и да разкаже историята си. Надявам се, че ще ми помогнете да я държа в безопасност. Стаята беше напълно тиха, докато от дъното на стаята не се чу еднократно изпляскване с ръце. Очите на Елиза се замъглиха от влага, когато видя, че това е Дин. Скоро всички в стаята отговориха с ставане на крака. Хубава реч. Той се обърна при равния глас на войчо си. Тя се справи добре. Макс се залюля на крака напред-назад и погледна Елиза на тръба на чашата си. Обедително, дори за мен истината има уникалната способност да преодолява препятствия. Картер кимна към една двойка, която мина покрай тях, без да ги прекъсва. Макс вдигна питието към устните си и промърмори. Това не е достатъчно. Кое не е достатъчно? Да играеш мъченик. Миналото има начин да те настига. Би трябвало да го знаеш, съветник. Какво говориш? Макс се наведе напред, така че само Картер да го чуе. Хората като нас не се надяват, ние правим нещата да се случват. Макс изчетка невидима прашинка от сакото на Картер. Ще държим връзка, след което остави празната си чаша на подноса на един келнер и се отдалечи. Картер усети неприятна, тежка като улово буца, да се спуска в стомаха му. Защо не можеше да се освободи от чувството, че думите на Чичо му бяха по-скоро заплаха, отколкото справедлив призив за действие? Вероятно, защото бяха такива. Той знаеше, че искането на услуга от Чичо му щеше да го преследва. Но не можеше да се накара да забрани на Макс да прави онова, което е планирал. Да държи Елиза в безопасност беше най-важното. Нищо друго нямаше значение. Пътуването на връщане от вечерята беше бързо. Елиза говореше за актьорите, с които се беше запознала, за продуцентите. Тя не спомена разкриването на най-голямата си мрачна тайна. Нямаше да мине много преди медиите да се разровят и да изкопаят името на отговорния за трагедията мъж. Картер беше сигурен и докато я е наблюдаваше как гризе ногтите си, знаеше, че и тя мисли за това. Беше притеснена. Вместо да засегне проблема, Картер продължи несериозния разговор. Когато спряха пред входната врата на техния дом, той се вгледа в мрака, услушвайки за нехарактерни нощни звуци. Но единственото, което чу, бяха штурците и шумоленето на листата на дърветата над главите им. Един от бодигардовете беше пристигнал преди тях и се бе уверил, че никой не се крие вътре. Картер махна с ръка на въоръжения гард да се отдалечи, хвана ръката на Елиза в своята и целу на неравните и ногти. Тя му хвърли срамежлива усмивка, каквато не виждаше често. «Всичко ще е наред», – обеща той. Тя отвори очи по-широко, и той видя как се събира влага зад миглите й. Аз, страхувам се Картер, признанието й го блъсна в сърцето. Картер взе лицето й в шепи и направи това, което можеше, за да прогони страховете й. Спусна устни към нейните, за да я накара да забрави всички опасения. Заглуши стона и като задълбочи целувката. Върхът на езика му склони нейния да го пусне по-навътре. Тя се разтвори и се разтопи срещу него в същия миг. Плахите и ръце зашариха по гърдите му и прогориха пътека към сърцето му. Той спъшка, а може би беше тя. Пръстите му минаха по тила й и той прокара пръсти в меките й кичури. По пода на фуаето се разпиляха фуркети. Тялото й прилепна към неговото от устните до пръстите на краката. Езикът й предизвикваше неговия, а той отговаряше с непристойни целувки. Елиза си пое рязко дъх и се засмя нервно, което го накара да се усмихне но не пусна устните й. Беше успял да я накара да забрави. Наведе се и я залюля в преградките си. Нисък смях заклокочи в гърлото й и той я понесе към спалнята. Не е нужно да ме носиш, каза му тя. Не е нужно, но искам. Тя използва едната си ръка да разхлаби вратовръзката около врата му и да разкопча е ризата му. Миришеш толкова хубаво, пикантно, мъжествено, на желание. Възбуден и без това, думите й го накараха да пламне. Картер ритна вратата на спалнята, затваряйки я зад тях. И как точно мирише желанието. Елиза се плъзна по тялото му, докато краката й достигнаха пода. Тя бавно махна вратовръзката му и я хвърли на пода. М Мама, секси. Мисля, че сега разбирам какво са това, феромони. Феромони, имаш предвид онова, което животните излъчват, когато са готови да се чифтосат. Тъмните й очи блестяха от страст докато разкопчаваше всяко копче на ризата му. Хладният въздух в стаята не можеше да успокои огъня, бушуващ във вените му. Точно така. Чувала съм, че женските имали уникална миризма, но мисля, че мъжете са тези, които привличат жените. Тя прокара пръсти надолу по ръцете му и се зае с ръкавелите, които също се озоваха на земята. Всички мъже, меки устни се притиснаха към гърдите му. Елиза избута ризата от раменете му и го държеше в плен с думите си. Той може и да беше започнал това съблазняване, за да я накара да забрави, но пак той бе този, който се оказа съблазнен. Никога не съм подушвала желанието и нуждата на мъжа, както подушвам твоите. Малкото езиче се изстреля и облиза зърното му. Той потръпна. Внимавай, Лиза. Егото ми расте. Тя се засмя и вдигна поглед към него, а ръката й се плъзна под колана на панталоните му. Пръстите й го обхванаха целия. Това не е единственото, което расте. Той я е нападна, привлече устните и към своите и прикова гърба и към вратата. Вкуса и нуждата му за нея го връхлетяха като огнена дъга на комета. Ако бе усетила желанието му преди, то сигурно се задушаваше от него сега. Той притисна възбудата си в меките гънки на кожата и през дрехите. С гръб към вратата тя се изви към него, увеличавайки контакта, както и неговата нужда. Дланта му обхвана тесния и кръст и той се опита да я докосне навсякъде едновременно. Целуваха се, докато и двамата останаха без дъх. Едва когато тя задиша тежко, той премести устата си към шията и раменете й. Сграбчи роклята й и докосна възбуждащата гореща кожа на бедрото й. Пръстите му се допряха до една тясна ивичка плат и той отвори очи широко. Последва еластичната лента с ръка. Елиза наблюдаваше реакцията му със сведен поглед. Бело, тя захапа долната си устна и допря глава до вратата. Представата за нея, обвита в ленти и коприна, го довърши. Неспособен да се контролира, той завъртя Елиза, докато гърдите й се опряха във вратата и намери дългия цип на роклята й. Започна да го спуска бавно надолу, целуна на врата й и пространството между двете лопатки. Когато роклята се плъзна на пода, ченето му висна. Тънки лентички, дантела в цвят слонова кост, покриваха само най-интимните места на перфектното и тяло. Чорапите стигаха до средата на бедрата, придържани от изящни закопчалки. Картер прокара ръка по гърба и Елиза се бореше да си поеме въздух и го наблюдаваше през рамо. Той си помисли, че може да я държи по бело всеки ден и никога да не свикне с тази гледка. Прекрасно! Докосна я дъхът му. Мога ли да се обърна? Ръцете му я задържаха на място. Още не? Не съм свършил голата и кожа настръхна. Хареса му как думите му я накараха да се сгърчи. Прокара ръка по гърба и целувайки дирята. Тя имаше вкус на пролет, свежа и подканяща. Поемаше от нея като изгладнял до смърт мъж. Когато бедрата й се повдигнаха при преминаването на езика му по чувствителната плът под дантелените и гащички, устните му се разтегнаха в усмивка. Коленичи зад нея и обви ръце около изваяните й бедра. Дори коприната на чорапите й се усещаше като грях захапа хълбоците и смъкна гащичките, без да размества жартиера, поддържащ чорапите. Помогна и да повдигне единия, после другия си крак и хвърли белето на страна. Обиваш ме, Картер. Той докосна меките полукълба на голия и задник и между бедрата. Тя беше разтопена и податлива на допира му. Това го накара да потърси най-деликатните и местенца и когато дишането й се затрудни, челото му се отпусна върху вдлъбнатината под кръста й. Моля те, прошепна тя, той я извъртя, като ближеше и целуваше целия път до сърцевината й. Коленете й се подкосиха, когато започна да пие от нея. Тя се сгърчи срещу него, молеше го едновременно да спре и да продължи. Ръцете й го притискаха и мачкаха плътта му, оставяйки на зъбени вдлъбнатини от ноктите й. Дишането й стана тежко и тогава той внезапно се отдръпна. Ще си платиш за това, закани му се тя. Той не можеше да чака дръпна я от вратата и я побутна заднишком към леглото. Тя изпълзя в средата му все още с чорапи и токчета. По дяволите беше адски секси. Фуркетите в косата й се разпиляха и кичурите й се освободиха, спускайки се като тежък водопад върху раменете. След като изрита обувките си и бързо се освободи от дрехите, той се присъедини към нея на леглото и двамата се изтеглиха в средата на матрака. Токчетата й отраскаха задната част на едното му бедро. Ерекцията му пулсираше болезнено. Дантеленият и Сотиен скоро се превърна в пречка и той го свали, за да има по-лесен достъп и да вкуси едното изтръкнало зърно, преди да се прехвърли на другото. Меките й ръце изпълзяха по гърба му и го придърпаха по-плътно. Топлината на секса и го приканваше. Тънки пръсти се обвиха около него, като го потупваха и галеха и отнемаха способността му да мисли. Кога беше изкължена толкова много? случвало ли се беше, сели за това беше повече от желание, повече от сексуална потребност. Тя го избута между бедрата си и се разтвори, за да го приеме. Той се намести и тялото му потъна в нейното. О, Картер! Тя повдигна бедра към него и той се раздвижи в нея. Всеки тласък, всяко потръпване го приближаваха все повече до момента, в който ще се изпразни в нея. Когато я взе и я облада по най-примитивния начин, Знаеше, че сърцето му е изгубено. Тя притежаваше всеки грам от него. Движенията им се ускориха. Той се тласкаше в нея силно, но я целуваше с цялата нежност, на която беше способен. В момента, в който тя се освободи и хлъзгавият и канал го стисна в кулминацията си, той си позволи да се присъедини към нея. Двамата си поеха дъх едновременно. Пота им се смеси и чершафите поеха уникалния приятен аромат на любовта. Мога да остана с теб така завинаги, призна той, заровил нос в шията й. Тя обви крака около кръста му и стегна отробата си. Заради обувките, нали? Никога не съм правила любов с обувки върху краката си. Не е това. Коланът за жартиери. Мислех си, че ще ти хареса. Но си помислих също така, че накрая ще се озове на пода. Не е заради секси белото ти. Макар наистина да го харесвам, тогава сигурно е заради веселия ми характер подразни го тя. Картер премести част от тежеста на тялото си от нея и погледна в големите и кафяви очи. Заради тепе, заради смелостта, заради силата, заради способността ти да ме караш да кипя отвътре. Лежа тук и се чудя, защо ни отне толкова много време да се съберем. Тя го наблюдаваше съсредоточено с немигащи очи. Защото ти се сражаваше с мен за всичко, като се започне от футболните отбори, и се стигне до температурата на чая. Затова той се засмя, спомняйки си някои от по-раншните им спорове. Сексуално напрежение. Очите й се присвиха. Сериозно? Аха! Той се премести на нейната страна, но я притисна силно към себе си. Спомням си, когато се срещнахме за първи път. Саманта и Блейк току-що се бяха оженили и ние с теб бяхме поканени на сватбеното им тържество в Европа. Мисля, че ти флиртуваше с всички мъже там. Така ли? С изключение на мен. Избягваше ме като чумав. Тогава разбрах. Какво си разбрал? Той е целуна по носа, усещайки, че тя разчита нещо неуместно в думите му. Знаех, че ще си паснем. Не е възможно двама души да се отблъскват толкова много и да не бъдат толкова добре заедно. Усмивката й угасна. Пълни глупости. Значи тогава си ме мразил. Да те мразя никога не съм мразил нищо в теб. Ти разпали любопитството ми, накараме да искам. Но мраза никога не е било съществителното, което описва чувствата ми към теб. Тогава защо спореше за всичко, което кажех? Той е погали по хълбука и дръпна завивката върху тях. Трябва да видиш искрата в очите си, когато някой ти влезе под кожата. Страста, когато знаеш, че си прав и че някой си позволява да е на друго мнение. Елиза повдигна коляното си върху хълбука му да не би да ми казваш, че си спорил с мен, само за да ме предизвикваш. Той наклони глава на една страна и не каза нищо. Тя заби игриво и умрук в гърдите му. Ужасен си. Стига. Не можеш да кажеш, че не ти е било приятно. Не ми беше. Лъжкиня. Тя направи опит да запази равнодушно изражението на лицето си, но не успя. Устните й се разтегнаха в заразителна усмивка. И тя прихна. Кой е лъжецът сега? Ще отнеса отговора на този въпрос в гроба, каза тя. Смига, в който думите излязоха от устата й, той си я представи тиха и безжизнена. Седеше неподвижен, но знаеше, че усмивката му се е стопила. Тя забеляза неловкостта му, но не й обърна внимание. Вместо това зарови лице в гърдите му. Направихме правилното нещо тази вечер, нали? Попита го накрая. Той отметна назад косата от челото й. Боже, надяваше се! Да, макар че когато тя потъна в сън, а той лежеше до нея буден, не беше толкова сигурен. 24 глава Елиза обикаляше из къщата цели два дни след холивудската вечеря. Новините за миналото и не спряха с местните предавания по радиото и телевизията. Стигнаха до националните. Мобилният ти телефон звънеше постоянно с предложения за ексклюзивни интервюта. Тя игнорира всички. Степента на това, което е направила, разкривайки тайната си на света, стигна до съзнанието и едва когато Джей пристигна рано сутринта във вторник с цял куп поща. За теб са, каза той, когато остави дози на писма на кухненския плод. За мен тя изгледа купчината намръщено. Хипнотизиращата усмивка на Джей озари лицето му. Състрадателната публика харесва теб и годежа ти. Пощата започна да пристига в местния офис на кампанията, а ми казаха, че има още повече в главните офиси в Сакраменто и Сан-Франциско. Елиза взе един плик на слуки и го отвори. Вътре имаше написано на ръка писмо от жена, която живееше в пустинната община Ланкастър. Тя се възхищаваше на коража на Елиза да се появи пред хората, и я питаше дали има някакъв начин да се свърже с сина си, който също е влязал преди години в програмата за защита на свидетелите. Това да не знае дали е жив или мъртъв, убиваше и малкото останал в нея дух. Жената казваше, че ще оцени всичко, което Елизаби направила да й помогне. Какво пише? Картер се приближи и прочете писмото на трамото й. О, Боже! Да! Тя отвори втори плик, беше от баща, загубил съпругата си при стрелба. Пишеше и, че би било хубаво да има повече хора, които да съобщават за престъпления, така че престъпниците да влязат в затворите. Явно властите така и не бяха заловили обиеца на съпругата му. Позволих си да отворя имейл адрес на твое име. Пощата на Картер се препълва за една нощ, каза и Джей. Какво се очаква да направя с тези? Картер свира мене. Игнорирай ги. Отговори им. Ти какво искаш да направиш? Тя не знаеше докато решиш, аз имам още новини, които да споделя с вас. Джей без всякакво притеснение си наля чаша кафе. Очевидно беше прекарал достатъчно време в дома на Картер и знаеше всяко нещо къде се намира. Рейтингът ти се е изстрелял нагоре през уикенда според социологическите проучвания. За това е способствал не само бракът ти, но и съчувствието към Елиза. Ако е имало някога политически силна двойка, това сте вие двамата. Политически силна двойка. Не разбрах откъде на къде, каза Елиза. Картер я потупа по гърба. Ако се каня да ставам политик, ще се наложи да се върна на работа. Явно меденият месец беше свършил. Такъв си мързеливец. Подразни го тя. Ще се чувстваш ли добре тук? Тя завъртя очи. Добре ще бъда. Имам бодигардове. А изот е тук. Мислех да отида до Алианс, но мога да го отложа за няколко дни. Ще видя какво ще правя с тези писма. Алианс? Гуен не е ли на работа? Гуен има още много да учи. Картер се намръщи. Какво? Той погледна към Джей и каза. Ще ни извиниш ли за минута? Джей схвана намека и излезе от стаята с кафето си. Какво имаш на ум, Холивуд? Става въпрос за Алианс. Сам ще разбере, ако се наложи да се оттеглиш за известно време. Какво искаш да кажеш? да се оттеглиш, да си вземеш малко почивка. Почивам си от две седмици. Какво се опитваше той? Да я превърне в домакиня. Не. Тази работа нямаше да я бъде. Той прокара ръка през русата си коса и направи усилие да произнесе следващите думи. Всеки път, когато напускаш тази къща, е риск. Не знаем какво ще направи Санчес. А какво точно се очаква да правя аз? Да стоя тук като затворник? Не ставай смешна. Ти си този, който е смешен. Ако да се изолирам от света, е единствената опция, не бих преминала през всичко това на първо място. Кожата й започна да се затопля и гневът й се разпали. Аз не се крия, Картер. Не се кри. Просто бъди внимателна. Не е ти предложи нещо друго. Това, което каза, е да си взема отпуск и да стоя в къщи. Тя стана и закрачи из стаята. Не съм казал да стоиш в къщи. Намекна го. Картер пристъпи зад нея и я хвана за раменете. Ти си умна, знам, че можеш да видиш логиката ми. Тя се обърна и го изгледа гневно с ръце на хълбоците. Виждам логиката ти. Просто не съм съгласна с нея. Смятам да си живее живота. И за протокола. Да се унижавам, не се връзва с разбиранията ми. Подяволите, Елиза! Няма да позволя нещо да ти се случи. Излая той. Избухването му е шокира. Искането му беше продиктувано от страх, Паниката, стояща зад очите му, не беше нещо, което беше виждала преди. И тя не бе сигурна дали това я караше да се чувства по-добре, да знае, че е загрижен или се страхува, защото изглеждаше толкова ужасен. Той пристъпи по-близо и обхвана лицето и в дланите си. Няма да позволя нещо да ти се случи. Гласът му премина в дрезгав шепот. Една седмица. Сега ще накарам Гоен да се срещаме тук, но не мога да стоя като затворник, Картер. Знам. Ще измислим нещо. Той е целуна, сякаш запечатвайки думите си с обещание. Оказа се, че оставането в дома на Картер не е досадно. Гоен прекарваше почти толкова време в новия дом на Елиза, колкото в Тързана. Това помагаше на Елиза да насочва вниманието си към несекващия поток от писма, които пристигаха ежедневно от цяла Америка. Имаше голям брой хора, търсещи близките си, които бяха свидетелствали срещу някого и след това бяха изчезнали. Липсата на яснота беше съкрушителна за семействата. Някои не знаеха дали близките им са живи и в безопасност или са станали жертва на престъпление. Всяка история караше сърцето на Елиза да се свива и изискваше отговор. «Има сериозен пропуск в системата», каза Елиза на Гоен един следобед. «Моите родители са били сами», Баба ми и дядо ми са починали малко след като съм се родила. Но тези хора, те са оставили майки и бащи, лели чичовци. Не мога да си представя какво е да не знаят. Сигурно може да се направи нещо, за да се помогне на тези семейства. Ако има, то аз не знам. Елиза подреждаше писмата по категории. В една купчинка родители, търсещи децата си, за които знаеха, че са в програмата за защита на свидетелите в друга, приятели, които не знаеха защо и къде е изчезнал техен приятел. Имаше дори купчина писма от членове на семейства на престъпници, уведомяващи, че свидетелят специално в техния случай не е нужно да се крие, защото престъпникът е починал или пък вече не представлява заплаха. Ами твоят приятел полицай, той не може ли да помогне? Имаш предвид Дин? Да. Не знам. Той винаги беше до мен, но не си спомням да е говорил за семействата на свидетелите. Елиза се облегна в стола си. Да ми помогне, но как? Нямам представа какво да правя с всичко това. Тези истории могат да станат страхотен роман, но аз не знам как мога да помогна. О, сигурна съм, че ще измислиш нещо. Това е, което правят тези от нас с парите. Тези, на които не се налага да работят, за да ги печелят. Гуен отхвърли един кичур коса за трамото си с усмивка. Аз не съм такова, момиче. Все още трябва да си печеля прехраната. Гуен се засмя, след което покри устните си с ръка. Съжалявам. Кое е толкова смешно? Елиза, скъпа, ти си точно такова, момиче. Омъжена си за най-влиятелния мъж в тази провинция. А, а, щат. И вече не е нужно да се тревожиш за печеленето на пари. Елиза не искаше да признае, че Гуен е права. Ти знаеш по-добре от всички, че с Картер се оженихме по причини, които нямат нищо общо с вечната любов. Няма гаранция, че ще изтраем. Тревожиш се прекалено много. Трябва да съм в състояние да се грижа сама за себе си. Никой не знае по-добре от мен, че няма гаранции в този живот. Дрън-дрън. Картер те обича толкова много, че няма за какво да се безпокоиш. Дрън-дрън. Наистина ли каза дрън-дрън? Гоен завъртя очи. Не се хващай за думите ми. Знаеш, че това, което казах, е вярно. Не, не знаеше. Елиза нямаше представа какво ще му дойде на ума на Картер утре. Разбира се, близкото им бъдеще беше стабилно, но кой знае какво щеше да донесе следващият месец или година. Защо е тази тайнственост? Картер седеше срещу Блейк в офиса му, прехвърлил крак върху крак. Блейк вдигна пръст и взе телефона. Искам ти да приемаш обажданията до мен, каза той на секретарката си после остави слушалката и фокусира вниманието си върху Картер. Мисля, че този офис е единственото място, където не те гледат друг чифт очи. Добре, явно Блейк се канеше да каже нещо важно. Срещнах се с бащата на сам миналата седмица, преди вечерята. Картер задържа дъха си. Въпреки, че с Блейк никога не бяха обсъждали Хари Селият, Картер знаеше за мъжа и за криминалното му минало. Знаеше също така, че Харис и Санчес се намират в един и същи затвор. Картер никога не беше молил приятеля си да се свърже с мъжа заради него. Струваше му се, че не е нужно. Сам знае ли. Блейк кимна кратко. Казах и, след като се върнах. Как го прие? Беше непоколебима. Би направила всичко за Елиза. Дори да се свърже с баща си, който е прецакал живота й. Блейк се облегна в стола си и сплете пръсти. Странно е как, когато нещата се разведрят в живота ти, е трудно да обвиняваш другите за тях. Изглежда, че Харис наистина съжалява за болката, която е трябвало да преживее дъщеря му. Струва ми се, че искаш да ми кажеш нещо повече от резюме на семейна среща. Да! Помолих го да унищожи всички снимки на сам, всичко, което би могло да насочи Санчес към Елиза. На Картер му се искаше да мисли, че това е всичко, от което се нуждаят. Благодаря! това може да няма ефект. Блейк изрази на глас мисълта на Картер. Може, те мълчаха известно време, никой не искаше да изрази притесненията си. Какво друго мога да направя Картер? Баща ми проверява Санчес. Опитва се да установи дали продължава да ръководи престъпния си кръг отвътре. Според Дин го е правил в началото, когато е влязал в затвора, но от няколко години насам няма престъпна дейност, която да сочи към него. Предполагам, че няма нищо ново за докладване, иначе Дин би казал. Липсата на новини не винаги е нещо хубаво. Имам две годишно дете. Разбирам това. Картер се засмя и част от напрежението се смъкна от раменете му. Ти не каза ли, че Санчес има контакти в Мексико? Да. Мога да накарам някой да проучи старите му занимания там, да види има ли нещо ново, което си заслужава да се спомене. Блейк имаше корабни кантори по цялото земно кълбо, което означаваше връзки. Разбира се, Картер също имаше връзки, но да ги използва, докато тече изборната кампания, би означавало политическо самоубийство. Събирането на информация няма да навреди, каза Картер. Смятай го за уредено. Иначе как върви останалото? Саманта ми каза, че Елиза всеки ден получавала писма, в които я е молят за помощ. Всеки ден по-скоро всеки час. Тя е на мисия по събирането на семейства и управене на проблеми с програмата за защита на свидетелите. Ако някой може да го направи, то ще е човек, който го е преживял. Картер се съгласи. Писмата отвличат вниманието и от факта, че е изолирана. Какво имаш предвид? Помолих я да избягва да излиза навън. Да си стои в къщи, където ще е в безопасност. Блейк разтърка челюстта си и се намръщи. Това не е в стила на Елиза. Не, да се надяваме, че скоро ще знаем за Санчес повече и ще сме в състояние да неутрализираме заплахата от него. Ако е било възможно, мислиш ли, че полицията нямаше да го е направила по-рано, вместо да слага Елиза в програмата? Картер почувства как челюстта му се стяга и раменете му се напрягат. Трябва да вярвам, че има нещо повече, което мога да направя Блейк. Иначе все едно съм поставил съпругата си в риск, вместо да я пазя. Лицето на Блейк се отпусна и той се опита да се усмихне. Опитът беше неубедителен, обаче, и Картер не искаше да види съчувствието. Той се изправи рязко и каза, трябва да отида в другия край на града. Блейк го изпрати до вратата. Ще държим връзка. Картер удари силно волана на колата, след като остана сам. Какво щеше да прави по дяволите? Дин всмука никотина и усети мигновено как нервите му се успокояват беше се принудил да се облегне на една полицейска кола в двора, за да изпуши цигарата си. Дори светая светих на управлението, което се перчеше с сивкавия си цигарен дим, като с значка, беше отровена от непушачи. Не пуши близо до вратата. Не пуши в колата. Просто ги откажи, по-добре си без тях. Сякаш предупредителните надписи на проклетия пакет не бяха достатъчна заплаха, изглежда всички се мръщеха на пушачите. Той вдиша още веднъж дълбоко и издиша дима през свитите си устни. Хората можеха да го критикуват колкото си искат. Опитите му да спре никога не проработиха, а дъвката имаше вкус на конска фашкия. Знаех си, че ще те намеря тук. Джим вървеше срещу него с решителни крачки. В ръцете му бяха документите, с които сега потупваше бедрото си. Той погледна цигарата, но не направи никакъв коментар. Просто си взех почивка. Джим се подпря на колата до него. И без това е по-добре да говорим навън. Това не звучеше добре. Какво става? Той плесна с документите под ланта си, преди да ги подаде на Дин. Дин дръпна за последен път, след което хвърли фаса на земята до многото, оставени от другите ченгета. Взе листите и погледна към една лошо отпечатана снимка. Приятелят на Картер Блейк е посетил тъста си. Знаем ли за какво са говорили? Можем да се досетим. Той прелисти страниците със снимки, направени от камерите в затвора. Не изглеждаше Блейк да е дошъл с някого други го. Чува ли се нещо отвътре? Джим поклати глава. Тихо е, прекалено тихо. Дин мразеше тази дума. От нея никога не излизаше нищо добро и това никога не траеше дълго. Чува ли се нещо от Елиза? Само неспирен поток от сметките и за обувки. Джим се засмя и скръсти ръце пред гърдите си. Възможно ли е Санчес да не се интересува вече? Да е продължил напред. Престъпниците никога не продължаваха напред. И никога не забравяха. Помниш ли снимката на майката на Елиза? Нямаше нужда Дин да споменава на колегата си, коя снимка има предвид. Усмивката на Джим увехна. Слънцето, което винаги грееше в Южна Калифорния, се скри зад един облак и Дин да усети студ. Оставаме на штрек. Санчес има време и няма да бърза няма изгледи Елиза да се изплъзне от радара му скоро. Стресът от случая на Елиза щеше да обезпечи навика на Дин за цигари за години напред. Той си помисли за собствената си дъщеря и колко много тя приличаше на Елиза. Благодаря, че правите това тук. Саманта подпъхна крак под себе си и се намести удобно на кошетката. Елиза, Гоен и Каран седяха в официалната дневна. Еди вече почти не спи и в края на деня съм изтощена. Елиза се беше промъкнала в стаята на Еди, преди да се присъедини към останалите жени. Той изглежда спеше добре днес. Тя не можа да не се запита дали Саманта го е използвала като причина да не позволи на Елиза да се прибере в Тързана. Гоен сложи захар в чая си и го разбърка. Еди е прекрасен. Благодаря. Как са нещата в къщи? Обърна се Елиза към Гоен. В началото беше доста трескаво. Телефонът звънеше непрекъснато. Нищо сериозно. Сега нещата явно се успокояват. Саманта и Елиза бяха подготвили изявления, които Гуен да рецитира на евентуалните посетители. Елиза помнеше добре какво беше, след като сам и Блейк се ожениха. Медиите правеха всевъзможни опити да открият нещо съмнително за Алианс. Е, провалиха се. Изгубихме ли клиенти? Кандис помоли да сложим портфолиото и на изчакване. Запознала се с някого по време на вакансията и нещата се развили добре. Браво на нея! Това ли е всичко? Елиза си взе сладка от подноса на масичката за кафе и я разчупи на две. Да! Каран прочисти гърлото си. Може би ще трябва да свалите от списъка си Седжуик. О! Леля ми се срещат веднъж седмично, въпреки че никой от тях не го нарича така. Устните на Елиза се разтегнаха в усмивка. Това е страхотно! Да! Не мисля, че Леле ми знаеше какво е руши червило, но я забелязах, че носи последния път, когато той се отби. Много е сладко. Ти още ли го придружаваш? Каран кимна. Или той ме взема, или аз него. Истерично смешно е да гледаш как внуците му опъват вратове да ме видят и се мръщат всеки път, когато съм там. Децата му са по-прикрити, но също не горят от радост. Значи още мислят, че двамата се срещате. Елиза отхапа от сладката си и се прииска да може да види физиономиите на алчните внуци на Седжуик. Да, стан ли доста добре мами наследниците си? Алеле ми го подучва какво да каже, за да им влезе под кожата. В очите на Каран проблясваха весели искрици, докато говореше. Тя очевидно се наслаждаваше на това откачено споразумение също толкова, колкото и възрастната двойка. Според теб, колко можеш да продължаваш това? Каран свира мене. Още известно време. Смятам да оставя двамата на мира. Предполагам, че накрая Станли ще успокои тревогата на децата и внуците си. Въпреки, че да има млада жена в живота му, може да им изглежда Големия дявол, те не познават Леля Еди. Искам покана за сватбата, каза Елиза. Още е прекалено скоро за това, но не се тревожи. След още няколко минути разговори за сватби, Карен промени темата. Освен актуализацията за щастливата двойка, защо ме поканихте на това, което предполагам, е бизнес обяд? Елиза погледна към Саманта и Гуен. Говорихме си със са сам. В момента съм на кръстопът и смятаме, че трябва да се отдръпна от ежедневните отговорности в Алианс. Гуен въздъхна. Сигурна ли си? Не беше както когато ние с Блейк се оженихме. Каза сам. Един богат бизнесмен тук, в Штатите, се очаква да мине през всичко, което е необходимо, за да намери правилната булка. Но животът на Картер и този на Елиза се наблюдават под лупа и всичко ще бъде използвано срещу тях. Ако случайно Картер не бъде избран, тогава може би това ще заглъхне. Елиза прекъсна приятелката си. Но ако не се случи и таблоидите разберат, че продължавам да ръководя бюро за наемане на булки, това няма да рефлектира добре. Особено при положение, че брачната институция се разисква при почти всички избори. Обедена съм, че така, каза Каран. Но това не дава отговор на въпроса «Защо съм тук?» «Имаме нужда от помощ», – усмихна се Елиза, докато й отговаряше. Гоен свърши страхотна работа, не позволявайки това да се разпадне. Саманта помага, когато може. Но между Еди и нейните отговорности тук и в Европа времето не стига. Искахме да знаем дали проявяваш интерес към тази работа. Каран се заигра с огърлицата си. Аз имам работа, но тази ще е по-гъвкава. Ще имаш повече време да помагаш на децата. Каран прекарваше свободното си време като доброволка в местни младежки групи, наставлявайки деца в нужда. Ти вече знаеш какво правим и най-важното за нас. Имаме ти доверие. Можем да ти предложим повишение на заплатата. Саманта направи пауза и Елиза чакаше реакция от Каран. Слушам, Елиза се отпусна в стола си и остави Саманта да обясни от какво се нуждаят и какво очакват. Когато тя свърши, Каран кимаше и се опитваше да скрие усмивката си. Добре, какво мислиш? Каран въздъхна. Не се колебаеше. Трябва да подам уведомление в старческия дом. Гоен плесна с ръце. Страхотно! Ще ти хареса да работиш в Алианс. В известна степен Елиза съжаляваше, че се оттегля от работата си. Тя щеше да бъде на разположение да помага, но без цялото документално бреме. Те прекараха следващия час запознавайки Каран с ситуацията на неколцина от активните клиенти, тези, на които все още трябваше да се намери подходящ партньор. Разбира се, Каран случайно беше един от тези клиенти и настоя първа да избере идеалния младоженец за себе си. 25 глава Картер се прибра с храна за вкъщи от вилата преди Елиза. Закътаният тоскански ресторант беше станал любим на Елиза, когато той я заведе там малко след като се ожениха ако не даваха храна за вкъщи, Картер да се беше споминал от глад преди 100 години. Той се плъзна покрай зод, който подуши благоуханната книжна турба и излая за добре дошъл. Какво лаеш? И без това няма ти да го ядеш. Глупав пес. Колкото и да се опитваше да подмами кучето, четирикракото ченге не искаше никакви остатъци от масата. Картер включи кухненското осветление и сложи турбите на плота искаше да направи вечерта специална за Елиза. Тя се беше примирила с излизането си от Алианс днес и той знаеше, че няма да е щастлива от това. Той влезе в кабинета и включи радиото. По пътя обратно към кухнята откри полуизядена обувка от страни на кошетката. «Зот!» – извика той към кучето. Зот изтича до него и излая. Картер размаха обувката във въздуха и се скара на животното. «Изкушавам се да те цапардосам с нея», лошо куче. Зод излая още два пъти. Как да се застъпя да останеш при нас, ако продължаваш да ядеш обувките й? Животното седна и изплези език. Картер можеше да се закълне, че кучето се усмихва зад удължената си брадичка и остри зъби. «Лошо куче!» – каза той, още веднъж преди да се отдръпне. Картер занесе обувката в задния двор и я зарови в контейнера за буклук. Не искаше Елиза да я види може би беше забравила за обувките и си мислеше, че Зод е изоставил навика си. Тя беше свикнала вече да използва високия рафт в гардероба си, за да прибира в него обувките си. Сигурно беше забравила тези. Или пък е бързала, когато е излизала. Във всеки случай Картер нямаше да съобщи за упоритото поведение на кучето. Той успя да подреди масата и запали свещ, преди да чуе прозвънване, сигнализиращо, че по алеята се приближава кола. Охранителният монитор в кухнята показа, че е тяхната. Малко след колата на Елиза се движеше вторият охранител. Той чу входната врата да се отваря и гласове. Ръсъл, бодигардът, който придружаваше Елиза по-често и пожела лека нощ в коридора. Мигът, в който тя влезе в кухнята, мъжът се изниза. Картер никога не забравяше, че са там, но те се справяха отлично, оставайки на заден план. Какво мирише толкова хубаво? Попита Елиза. Пикантна паста с пиле върху сос. Картер свърши с наливането на пенливо вино в една чаша, докато тя слагаше чантата си на плота. Какъв е поводът? Попита тя, когато той подаде високата чаша и двамата се чукнаха. Нужен ли ни е повод? Той даде кратка целувка, преди тя да може да отговори. Обичаше домашното блаженство, което споделяха двамата. Целуваше я, когато се прибираше в къщи и когато излизаше. Пишеха си по няколко пъти през деня и тези дребни неща му се виждаха перфектни. В Елиза нямаше нищо прилепчиво, нищо с което да му лази по нервите. Беше се нагодила към неговия живот по-добре, отколкото беше очаквал. И това го накара да се усмихне. Виното, музиката, храната. Ако не знаех, щях да си помисля, че се опитваш да ме сваляш. Картер се плесна по гърдите. Съкрушен съм. Елиза отпи от виното си. Да, правилно, Разбира се, какво има? Той дръпна един стол и я подкани да седне. Беше усам, нали? Аха! Каран приели работата. Прие. О, това било, значи. Чертите й омекнаха. Тя остави чашата, пресегна се и хвана ръката му. Притеснявал си се, че напускам работата си. Знаех, че не искаш да го правиш. Подяволите, Картер. Толкова е мило от твоя страна. Къде си крил целият този чар? В гардероба, при ти обувки. Той погледна към краката й и забеляза високите й токчета. Позволи ми да сваля малко от този чар и да ти помогна да се отпуснеш. Той се пресегна и събо обувките й. Хвърли поглед към Зод, преди да ги отнесе в дъното на къщата и да ги остави на един висок рафт. На лицето на Елиза грееше и грива усмивка, когато той се върна. Сложи ги на високо, нали? Както винаги. Те поговориха малко за деня и Картер сипа храна в чиниите им. Елиза подправи салатата с дресинг и след няколко минути двамата започнаха да се хранят. Трябва да се науча как се прави това. Каза тя между хапките. Знаеш ли какво би го направило по-хубаво? Възможно ли е да стане по-хубаво? Гъби! Картер напълни устата си и се наслади на вкуса на белия чеснов сос и парченцата гриловано пиле. Да, звучи идеално. Не много гъби, само няколко. Може би трябва да помоля шефа да ги добави. Шефовете могат да бъдат по-темпераментни от баскетболист след извикване на фал. Следващият път, когато си поръчваме, можем да ги добавим сами. Елиза посочи към него с вилицата си. В момента си мислиш нещо. Как си всъщност? На лицето й нямаше и намек за тъга, но той трябваше да попита. Добре съм. Мислех, че ще бъде много по-трудно, отколкото е. Тя или беше заслужаваща Оскар, актриса, или наистина не беше разтревожена. Ако не беше постоянният поток от пристигащи писма, Картер предполагаше, че тя щеше да има по-голям проблем. Искаше му се да изтъкне, че не бива да се тревожи за парите, че той ще се грижи за нея. Тя вероятно не виждаше нещата като него. Извинете. Ръсел прекъсна разговора им с необичайно посещение в кухнята. Съжалявам, че ви безпокоя. Мъжът погледна зод, и влезе в стаята. Знаем, че искате да бъдете уведомявани за всичко необичайно, което хванем на мониторите. Елиза спря да дъвче и бавно остави вилицата си на масата. Какво е имало? Вероятно нищо. Малко след като си тръгнахме този следобед, Зод излетя от вратата си лайки. Камерите не уловиха нищо. Би могло да е животно или нещо друго. Наблюдаващият извън къщата екип не потвърди, заминаващ наблизо автомобил но си помислих, че е по-добре да ви кажа. Усмивката на Елиза се стопи. До тук са спокойната им вечеря. Спит претърсихме двора. Няма следи за нещо нередно. Колко дълго лая зод? Попита Елиза. Не дълго. Детекторите за движение го хванаха да претърсва храстите в страничния двор. Излая няколко пъти, преди да се върне в къщата. Картер поблагодари на мъжа и той излезе. Обучените полицейски кучета не лаят по съседски коли, каза му Елиза, когато останаха сами. Това не изглеждаше добре. Тя побутна храната в чинията си няколко пъти, преди да се откаже от нея. Трябва да изгледам видеото. Той е последва нагоре по стълбите. Влязоха в малката охранителна стая, където Ръсъл наблюдаваше. Пит се движеше след тях. Ръсъл включи записа на компютъра. Всички видяха как Зод усети нещо и изтича през кучешката врата. Коженият капак на малкия отвор имаше магнитна заключалка, прикрепена към нашиника на кучето. Само то можеше да я отвори. Евентуалният престъпник би трябвало да измъкне нашийника от врата на мъртвото куче, за да получи достъп, което беше малко вероятно. Въпреки, че Картер го очакваше, натрапчивото лаяне на зод на екрана предизвика паника в него. Стационарната камера го лавя тук, а след това се включва сензорната камера и го лавя тук. Ръсел посочи всяка от камерите. Зод изтича в храстите и лаенето спря. Когато се показа, в зъбите си държеше нещо. Какво е това? Ръсел му хвърли крива усмивка. Една от обувките на госпожа Билингс, боя се. Картър се вгледа по-внимателно. Без съмнение, обувката, която той беше изхвърлил в буклука, Стърчеше между зъбите на зод. Повечето кучета заравят кокали. Отбеляза Елиза. Може би си е помислил, че някой е намерил скривалището му. Елиза поклати глава и се обърна към вратата. Знаех си, че няма да тръгне да преследва котка. Освен ако котката не е намерила скрита обувка, тогава може би. Проклето куче! Картер потупа ръсъл по гърба и с Елиза се върнаха в кухнята. Зот ги посрещна на вратата и наклони глава на една страна, преди да излае радостно. Лошо куче. Веждите на Зот отскочиха нагоре и очите му започнаха да се местят от единия към другия. Проклетото куче гледаше така, сякаш очакваше похвала или нещо подобно. Хари не беше влязал в затвора, защото е глупак. Всъщност, неговата интелигентност му беше павирала пътя към пандиза с парите на другите хора. Имаше едно нещо, което Хари не беше – насилник. Той беше понесъл няколко боя, когато за първи път пристигна в щатския затвор, но това беше преди години и болката отдавна бе забравена. След молбата на Блейк той тихо накъса всички вестникарски изрезки, всички фотографии и ги хвърли в туалетната, пускайки водата след тях. Запази само една. Снимка от живота си, когато той бе цял съпругата и дъщерите му седяха до него на яхта, която някога притежаваше, усмихваха се срещу обектива, а той стоеше там с важна усмивка. Всеки в затвора стана заподозрян. За кого го беше предупредил Блейк? Преди да му кажат, че има обаждане, Хари не знаеше името на мъжа. Човекът от другата страна на линията не се представи и гласът му не беше познат. Бидейки хазартен тип, Хари беше готов да се обзаложи, че гласът е преправен. Думите му обаче бяха от ясни по-ясни. Рикардо Санчес произнесе мъжът от среща. Строг тъмничен режим. Хари не можеше да реши дали непознатият отправя молба или изпраща предупреждение. В продължение на два дни той наблюдаваше. Бързо установи, че не само един чифт очи следят плещестия му съквартирант. Как си, Хари? Попита го един от пазачите, докато минаваше. Добре, е добре. Погледът на Хари се стрелна през помещението за общо ползване, където Санчес стоеше заедно със своите приятели. Уведоми ме, ако имаш някакви неприятности. Как ли пък не? Затворническият код за поведение гласеше, че трябва да се оправеш с неприятностите сам. Ако кажеш на пазачите, ще се озовеш в затворническата болница или по-лошо. Рано или късно тези, които са те докарали до тук, щяха да излязат от карцера. Хари преглътна с усилие и осъзна, че се е вторачил в Санчес, когато мъжът се обърна към него и се намръщи. В ума на Хари се въртяха най-различни мисли. Тъжно, всяка една от тях го караше да се чувства гаден и разбит. Ела с мен. Бяха идвали тук преди. Имаш работа. А аз ще се срещам с агент Андерсън утре. Агент Андерсън беше в ЕБР връзката, работеща с шерифи или детективи като Дин и Джим към програмата за защита на свидетелите в щата Калифорния. Все по-малко и по-малко хора идваха с информация срещу закоравели престъпници, защото толкова много престъпници в затвора имаха ръце, които стигат далече навън. Елиза намираше повод в своята кауза, за да подобри системата. Да пази свидетелите защитени, докато им върне обратно живота, беше станало нейна мантра. Картер беше до Елиза всяка вечер след малката плашеща сесия на Зод в двора. Фактът, че той искаше да я накара да го придружи в пътуването му до Северна Калифорния, доказваше, че не е готов да разхлаби хватката. Вниманието беше мило в началото, но постоянното наблюдение пречеше на кампанията му. Отложи я! Елиза наклони глава на една страна и го изгледа. Не! Моля те, Картер, това трябва да спре. Кое трябва да спре? той се престори на неразбиращ стъжните си очи и разрошена коса, но тя не се хвана. Моля те, знаеш за какво говоря. Пренебрегваш кампанията си. Хората разчитат на теб. Не можеш да ги изоставиш, защото се тревожиш за мен. Но, никакво но. Оженихме се, за да ми осигуриш защита. Ти го направи. Ако си бях помислила за минута, че ще занемариш собствения си живот заради моя, нямаше да се съглася, Макар да знаеше, че думите й са истина по отношение на миналото й, тя пропусна да каже на Картер колко много обичаше живота си с него. Колко много обичаше него. Дори с цялата му загриженост и задушаваща хватка не би променила брака им за целия свят. Да му каже за чувствата си сега, би могло да го накара да затегне тази хватка още повече. А ако имаше нещо, за което Елиза не искаше да бъде отговорна, това беше кариерата на Картер да потъне. Картер беше роден да управлява и тя искаше той да постигне целите си. Дори ако това означаваше да пази най-дълбоките си чувства за себе си. Поне за сега. Ай не можеше да се каже, че Картер я обсипва с думи за вечна любов. Може би тя щеше да се чувства различно, ако го беше направил. Да не би да казваш, че си се омъжила за мен, само за да те покровителствам. О, по дяволите! Той наистина изглеждаше засегнат. Уменията ти в леглото не се броят, Подразни го тя, опитвайки се да го накара да се усмихне. Ти не знаеше за тези умения, когато каза да. Дългите ти целувки караха коленете ми да умекват Холивуд. Разбрах го. Той се усмихна тогава, протегна ръце и я хвана през кръста. Тя се настани между бедрата му, когато той се облегна на кухненския плод. Да умекват, а. Елиза завъртя театрално очи. Знаех си, че те бива. Той е целува, докато пулсът и се ускори и коленете и се подкосиха. Откъснаха се един от друг, останали без дъх. Сигурна ли си? Попита той още веднъж. Напълно. По-късно същата нощ, макар Елиза да реши, че никога няма да го признае, тя осъзна, че да спи в тяхното голямо легло, съвсем сама беше невъзможно. Явно съпругът и не беше единственият нуждаещ се в тяхната връзка. Агент Андерсън беше дребна жена, наближаваща 40-те. Тя говореше с 100 мили в час, но когато слушаше, човек знаеше, че всичко е прехвърлено и складирано за по-късно използване. Елиза усети истинско съчувствие от жената, когато разговаряха по телефона. Когато се срещнаха лице в лице, това чувство се засили. 30 минути след тяхната среща, Елиза спря да говори за своя случай и за писмата и продължи с решенията. И двете сме съгласни, че нещата трябва да се променят. Да! Като се има предвид, че държавното финансиране, или по-скоро липсата на средства, ръководят много от решенията ни, не съм сигурна как да работим за подобряване на системата. Понякога най-лесните отговори са точно пред очите ни. Ако престъпниците са извършили толкова гнусно престъпление, че са заплаха за тези, които свидетелстват, защо не отрежем напълно възможностите им да се свързват с външния свят? Защо изолираме добрия човек? а предоставяме на лошия всички права. Андерсън поклати глава. Има много повече групи за защита правата на затворниците, отколкото на свидетелите. Може би това е проблемът. На държавата и на федералните струва адски много пари за осигуряване на дългосрочна защита. Всъщност парите се харчат при краткосрочната защита. Ако родителите ви бяха оцелели, щяха да отпаднат от системата след няколко години. Вие сте останали в системата заради родителите ви. Това е защото според мен Дин има слабост към вас. Но сте права, престъпниците имат прекалено много права в тези случаи. Единственият начин да променим положението е да подпомагаме свидетелите техните семейства. Промяната на закона изисква време. Полезно похарчено време във финансово отношение, ако питате мен. В мое лице имате приятелка, госпожо Билингс. Имате връзки във Вашингтон, с които можете да разговаряте, а това е начало. Не пречи, че сега сте омъжена за сенатор. Елиза вдигна вежди. Не виждам доколко ще помогне, ако стане сенатор. Агент Андерсън махна с ръка. Смятам, че силата стояща за движенията на хора се крие в съпругите и съпрузите. Повечето съпруги на политици ограничават задълженията си в службата, което им дава време да лобират за промяна. Къде беше чувала това преди? Може би в телефонен разговор с Сали, съпругата на Макс. Сали сигурно имаше връзки. Създавани с години. Агент Андерсън, ако бяхте на мое място, откъде щяхте да започнете? Получавате купища писма. Тези хора ще са вашата армия. Намерете лидерите сред тях и им възложете работа. Основната цел на правосъдната система е да окоръжава свидетелите да дават показания. Добрите самаряни не искат да бъдат жертви обаче. Слагането на червена мишена върху гърба на някого е причина номер едно хората да си мълчат. Нужно е да отстраним тази заплаха. Да изолираме затворника. Да не му позволяваме контакта с външния свят. Андерсън свираме не. Всяко правило си има изключения. Може би вие ще сте в състояние да лобирате тук. Аз нямам отговорите. След всяка стъпка напред, която направите, ще има три назад. Надявам се, че сте готова за това. Елиза погледна купчината поща, която беше донесла със себе си. Това щеше да означава армия от жертви от семейства, но беше правилното нещо, което трябваше да се направи. Тя си спомни думите на баща си. Прави каквото трябва, тиквичке, и винаги ще спиш спокойно. Тя стана и се пресегна да стисне ръката на другата жена. Май имам доста работа за вършене. Тази работа щеше да изисква помощ от съпруга й и неговото семейство преди Елиза да се посвети на кауза, която щеше да въвлече стотици, ако не и хиляди други хора, имаше нужда да знае, че собственият ти живот е защитен. Тя завъртя диаманта около пръста си и се усмихна. Дано не греша за намеренията на Картер. Какъв е този шум? Попита Картер, докато говореше по телефона с Елиза. Оставаше му още една нощ далеч от дома и след това щеше да се пъхне в леглото при съпругата си. Нямаше търпение. До задната врата съм, чакам кучето да си свърши работата. Духа много силен вятър. Нашият пилот каза нещо за ветровете Санта-Ана. Горещият вятър, който духаше от пустинята, често достигаше силата на торнадо и беше отговорен за опустошителни пожари в Южна Калифорния. Както и за забавенето на полетите на по-малки самолети. Както винаги, синоптикът беше прав. Вятърат отвъд гласа на Елиза спря. Надявам се, че си приключил за тази вечер, космат звяр. Моля те, кажи ми, че говориш на кучето. Да, говоря на кучето. По кое време, значи, ще си бъдеш в къщи утре? Картер се протегна на хотелския диван и подпря краката си на масичката. Имам официален обяд, след което се изнасям от тук. За вечеря, значи, Картер се усмихна в телефона. Звучиш сякаш си нетърпелива да ме видиш. Много ли ти е нужно да подхраниш егото си? Усмивката му се разшири. И ти ми липсваш. Настъпи пауза и за миг той си помисли, че линията е прекъснала. Обади ми се от летището, каза тя. Ще поръчам нашата паста и ще изстудя виното. Нашата паста от нашето място. Боже, обичаше тази жена. О, подяволите! Какво има? Токът спря. Телефонът ти е штрака. А батерията на мобилния ми е почти умряла. Прекъсването на електрозахранването в Южна Калифорния беше рядкост. С изключение на паднали дървета и земетресения, на електрокомпанията не се налагаше да се занимава с много проблеми, свързани с времето. Сигурен съм, че скоро ще тръгне отново. Ръсъл има резервен телефон, а алармената система ще може да работи на батерия няколко часа. Има фенерче на стената в килера и друго в нощното мишкавче до леглото. Той чу, че зут излая е няколко пъти. Ех ти, голямо бебе! Не мога да разбера как изобщо си минал полицейско обучение. Чу той Елиза да казва. Къде държиш свещите? Имам само онази дългата, която използваме на масата за хранене. Сигурна ли си, че си добре? Мисълта, как тя се препъва наоколо в тъмното, го накара да изпита дискомфорт. Мога да звънна на Блейк и да го накарам да дойде при теб. Това е просто спиране на тока. Добре съм. Хей, Ръсел. Картер чу как е Лиза и Ръсел говорят за свещи и се увери, че тя е защитена в негово отсъствие. Телефонът изби в ухото му. По-добре да вървя, преди телефонът да прекъсне. Ще се видим утре, каза тя. Той нямаше търпение за това. Лека нощ. Сънувай ме. О, със сигурност щеше. 26 глава според работещия на батерия скенер върху бюрото на Ръсъл, спирането на тока се дължеше на гръмнал трансформатор на няколко пресечки от къщата. Резервът на батерията намаляваше и изглежда скоро щяха да останат на тъмно. Пит, вторият охранител, каза Не съм спокоен, че не разполагаме с никаква друга резерва. Ако батерията се изтощи, сме слепи, наблюдението спира и сме безпомощни. Ще отида до офиса да взема друга преди тази да падне. Специалната врата на Азот автоматично спря да работи при прекъсването на тока, което накара Елиза да стои на штрек за нуждите на кучето. Тя нямаше нищо против. Зловещият вятър и сухият въздух я правеха неспокойна. Тя се замисли дали да не прегледа купчината писма и да намери най-добре изразяващите се хора, които да водят другите, но да се концентрира върху работата беше трудно в тихата къща. Странно как беше свикнала с бръмченето на хладилника или звука от радиостанцията на един от охранителите на горния етаж. Мекият отблясък на свеща потрепваше върху стените на спалнята й, обгръщайки спалнята с топлина. Липсваше и съпруга ти. Спирането на тока и светлината на свеща щяха да са по-романтични в компанията на съпруга й, вместо на кучето. Тя се увери, че е оставила открехната вратата, така че Зод да може да мине, преди тя да се свие в своята половина на леглото с втората книга от поредица, която чакаше от месеци. Надяваше се, че авторът не е бил в настроение да описва страстна любовна сцена още от първите страници. Това би било особено гадно в тази самотна тъмна нощ. Пет минути преди последният звънец да извъни, предупреждавайки всички затворници да се върнат по килиите си, Хари седеше, подпрял гръб на стената и се преструваше, че чете книга. Един от другите затворници, Майкъл, а може би беше Мичъл, се поколеба, когато минаваше покрай него. Той остана достатъчно дълго, че да установи зрителен контакт с Хари, пусна една хартийка на пода, след което се отдалечи. Хари се наведе и взе хартийката, скривайки я между страниците на книгата си, за да я отвори. Вдигна очи няколко пъти, за да се увери, че никой не го наблюдава. Върху смачкания лист пишеше «Наел е убиец». Надявам се, че хлапето ти не е хванато в кръстосения огън. Всичко в Хари замръзна. Беше чакал прекалено дълго. Успокоителният звук на радиатора, който се включваше и изключваше в стаята, окончателно изпълни мозъка на Картер. Трябва да се беше унесъл в сън минути преди разтърсващия звън на хотелския телефон да го изстреля от леглото като светкавица в бурно небе. Въпреки това, едва третия звън успя да стигне до съзнанието му. Ало? Картер? Беше баща му. Здравей. Той седна в леглото и включи лампата на нощното шкафче. Наред ли е всичко? Спеше ли? Картер погледна часовника върху екрана на мобилния си телефон. 11.23. Да, спеше. Не вече. Какво има? Кеш се поколеба. В главата на Картер звъннаха предупредителни камбанки. Татко, току-що се чух с един стар приятел от затвора, Сан Куентин. Елиза, какво се е случило? Тази нощ е имало безредици. Изтекла е информация. Каква е информация, татко? Картер вече беше напълно буден и изрита завивките. Източниците ми са намерили бележка, в която се казва, че Санчес е наел убиец. На бележката нямало никакви имена, но предполагам, че става дума за Елиза. Въздухът излезе от гърдите на Картер шумно и той усети, че главата му се замайва. Знаеше, че вероятността Санчес да наеме убиец съществува. Но кожата му настръхна, когато чу това да се потвърждава. Преди колко време е било това? Час или малко повече? Картер опъна телефонния кабел до край, за да надене панталона си. Обади ли се на Елиза? Линията не работеше. В половината град няма ток. Задръж така. Картер изключи мобилния си телефон, извънна на мобилния на Елиза. Той го изпрати направо на гласова поща. Трябва да вървя. Аз тръгвам с първия полет, каза баща му. Да. Добре. Нямаше нужда от повече думи и кеш затвори Картер звънна на домашния номер на Блейк, но телефонът даваше заето. Следващото му обаждане беше до неговия пилот. Слава богу, беше купил проклетия самолет. Вратата на стаята на Елиза се затвори с трясък, което я е изтръгнал от Зод скочи на крака и изким тя. Вятърът отвън разтърсваше къщата. Голяма част от страха се дължеше именно на това. Сигурно някъде има отворен прозорец. Елиза отметна завивките и отиде боса в банята. Опита се да светне, но нищо не се случи. За щастие, светлината от почти пълната луна хвърляше от блясък вътре. Разбира се, прозорецът в банята беше открехнат. Напълно достатъчно, за да се затръщне вратата към спалнята й. Елиза се обърна, почти спъвайки се в зод, който я е следваше мълчаливо. Тя отиде до източния прозорец, увери се, че е затворен, след което отиде да провери и северния. Очите й уловиха някакво движение в задния двор. Една от стъклените масички се разклати до ръба на басейна. О, Боже! Прошепна тя. Чистенето на разбито стъкло във водата щеше да бъде истински кошмар. С фенерче в ръка, Елиза надя на халата си и извика зод. Тя мина покрай дамската си чанта, оставена на скрина, и бързо пъхна пистолета в джоба на халата. Може да използваш случая и да се изпишкаш докато сме навън, промърмори тя на кучето. След това отиде до охранителната стая надолу, по коридора и надникна вътре. Ще изведа зот навън. Искате ли аз да го направя? Не, няма нужда. Ръсъл избута стола си и се приготви да излезе. Мога да се справя. Увери го тя. Няма ток, духа вятър. А резервната батерия се изтощи преди 20 минути. Пит не е на двора в момента. Моите уважения, госпожо Билингс, но ще ви придружа. Е, щом поставяте въпроса така, каза тя със смях. Вземете със себе си и малко мускули. Градинските мебели са на път да цопнат в басейна. Ръсъл трябваше да натисне задната врата, за да я отвори. Към банките, които обикновено прозвънваха, когато вратата се отвори, този път не се чуха. Тя се надяваше, че електрическата компания ще се задейства скоро беше свикнала да използва всички предохранителни мерки напоследък. И сега се чувстваше уязвима по някакъв странен начин. Това, че съпругът е на стотици километри, не й помагаше. Странно, колко бързо Картер беше влязал под кожата й. Зод посрещна храбро вятъра, а Елиза се увери, че задната врата не се е заключила след тях, когато я затвори. Вятърът беше типичният топъл Санта Ана. Косата й се разлетява във всички посоки, когато тя насочи лъча на фенерчето към градинските мебели в двора. Разбира се, една от страничните масички се намираше точно до басейна. Тя остави фенерчето на земята и каза «Хванете от другата страна, нека да я преместим близо до къщата». След като го направиха, тя донесе един от столовете, а Ръсъл се справи с останалите. Зод излая зад тях, ръмженето му беше отнесено от вятъра. Внезапно лаят му се промени и косъмчетата на тила на Елиза настръхнаха. О, Боже! Лаят на Зод стана злобен. Залегни! Ръсел пусна стола, който държеше в ръка, когато извика. Преди Елиза да се обърне и да извика команда, звук от изстрел изпълни нощта. Искам да отидеш при Елиза. Заведи я у вас. Това е всичко. Думите на Картер бяха напълно безумни. Той раздаваше заповеди на Блейк, сякаш беше в пълното си право. Какво става? Татко се обади. Санче се наел убиец за Елиза. Картер беше във въздуха, преди да успее да се свърже с Блейк по мобилния. Електричеството е прекъснало в къщата и не мога да се свържа с никого. Обадих се на Дин. Сега пътува нататък. Кучи син, но ние не сме там, Картер. Със сам вече тръгнахме към теб. Какво? Става въпрос за Харис. Имало е бой. Откарали са го в болницата в Сан Франциско за операция. Картер стисна и умруци от бесилие. А Нил? Той е Седи. Гоен е на път към къщата. Ще помоля Нил да отиде да вземе Елиза. Моля те, Боже, Блейк, дишай дълбоко. Не знаеш дали наистина е станало нещо. Напротив, знаеше. Дълбоко в себе си той беше сигурен, че нещо не е наред. Зод се стрел на сенките, когато Елиза хвана лявата си ръка и падна на земята. Топлина и остра болка последваха лепкавата кръв, която течеше между пръстите й. Женски писък се вдигна във вятъра, когато Зод спря да лае и започна да ръмжи. Ръсел изтича до нея с изваден пистолет. Един поглед му бе достатъчен и той е заслони с тялото си и я избута в къщата. Навън се чуваха френетични женски писъци, които крещяха на Зод да спре. Замаяна от раната в ръката си, Елиза извади пистолета си и свали пред пазителя му. «Върви!» – каза тя на Ръсъл. «Не ги оставяй да избягат!» Ръсъл изруга под нос, явно се колебаеше дали трябва да я остави. «Ще застрелям всеки, който мине през тази врата, освен теб!» Ръсъл кимна и се плъзна в мрака. Тя се свиза от централния остров и зачака Ръсъл да се върне. Сърцето й заби силно в гърдите, когато реалността, че току-що са стреляли по нея, стигна до съзнанието й. Тя се разтрепери и не можеше да овладее страха, който последва. Картер. Вятърът отихна за достатъчно дълго и самолетът можа да кацне. Той наруши всеки закон за скоростта на път към къщи и когато зави по тяхната улица, пред очите му се разкри най-лошият му кошмар. Червено-бели проблясващи светлини озаряваха нощта. По улицата и по алеята имаше линейки. Единственото, което липсваше, беше ванът на коронера. Елиза. Той скочи от колата, без да изключва двигателя и хукна към тълпата от униформени. Елиза. Не можете да влизате там. Картер избута едно ченге. Това е моята къща. Моята съпруга. Някой го стисна за ръката и започна да се бори с него. Пусни го да влезе. Ръцете, които го държаха, се разхлабиха и Картер изтича към Дин. Къде е тя? Дин погледна към носилката, която изкарваха от къщата. О, Боже! Той тръгна, препъвайки се към парамедиците и чу името си. Картер? Елиза. Тя можеше да говори. Картер, всичко е наред. Добре съм. Дори на лунна светлина можеше да види колко е бледа, колко е крехка. Тя вдигна ръка с прикрепена към нея система. Къде си ранена? Лошо ли? От къщата изкараха втора носилка, на която лежеше друга жена. Картер не я познаваше. Подяволите, какво се случи? Сър, трябва да я откараме в болницата. 20 и няколко годишният парамедик започна да бута количката към линейката, която ги чакаше. Аз съм съпруга ти. Идвам с нея. Медикът кимна. Можете да се возите отзад, но трябва да ми оставите пространство да работя. Те натовариха във вана и преди мъжът да затвори вратата зад тях, се появи Расел. Полицията има въпроси, каза той на Картер. Ще бъда в болницата веднага, щом свършат. Ярките лампи в линейката добавиха малко цвят към лицето й. Тя успя да изобрази усмивка, но примига, когато ванът потегли. Хей, внимавай как караш, извика Картер на шофьора. Медикът се намръщи и се обърна към Елиза. Тук отзад друса ще сме в болницата след 10 минути. Раната е само повърхност на картер. Добре съм. Повърхностна. Очите му сканираха торса й и намериха прогизналата превръзка върху лявата й ръка. Куршумът е преминал. Няма място за тревога, нали? Попита ли за медика. Куршум? Била е простреляна в ръката, господин Билингс. Спешният екип ще направи рентген, ще я почисти. И вероятно ще може да се прибере вкъщи още тази вечер. Парамедикът намести системата, докато говореше. Картер изпита известно облегчение, но докато лекар не благословеше Елиза, той нямаше да може спокойно да си поеме дъх. Какво се случи? Вятърът разпръсна градинските мебели в задния двор. Излязохме да ги пренесем до къщата. Зод започна да лая и в следващия миг осъзнах, че съм на земята. Ранена. Елиза погледна към ръката си. Ръсъл се опита да ме предпази, но куршумът беше по-бърз от него. Жена ли стреля по теб? Така изглежда. Почакай, ти как пристигна толкова бързо. Казаха ми, че си в опасност. Опитах се да звънна. Токът беше спрял. Той целу на върховете на студените и пръсти. Имаше толкова неща, които да й каже, толкова много въпроси, които да зададе. Опита се да скрие треперенето на ръката си, но знаеше, че тя го е усетила. Била е простреляна. Съпругата му, Жената, която се беше заклел да пази, лежеше на носилка, а той не беше успял да я опази. Една сестра и лекар ги посрещнаха на вратата на спешния кабинет. Картер бе помолен да подпише няколко документа и да регистрира Елиза. Десет минути по-късно той стоеше до нея, докато лекарят преглеждаше дупката в ръката й. Той не беше от хората, на които им прималява, когато видят кръв, но в този момент му се зави свят и му прилуша. Рентгенът ще ни позволи да разберем дали куршумът е засегнал коста. Много ли ви боли? Попита доктор Соломон. Чувствам се по-добре. Ще накарам сестрата да ви донесе нещо. Имате ли някаква алергия? Не. Картер седеше отстрани на носилката и стискаше здравата й ръка. Нали ще се оправи? Попита той доктора. Съпругата ви ще е добре. Доктор Соломон излезе с медицинския и картон в ръка. Отвън в коридора – няколко униформени полицаи разговаряха с персонала. Той си спомни жената на носилка в къщата. Стискаш прекалено силно, каза Елиза. Картер мигновенно пусна ръката й. Съжалявам. Той се усмихна виновно. Ще отида да видя защо се забави толкова сестрата с твоите обезболяващи. Докторът току-що излезе, каза Елиза. Връщам се веднага. Той затвори вратата след себе си и направи знак на едно от ченгетата. Офицерът прекъсна разговора и се обърна към Картер. Знаете ли кой съм? Билингс, нали? Точно така. Картер се огледа наоколо, питайки се на кое легло са сложили жената, която се бе опитала да убие съпругата му. Той стисна юмруци и си пое рязко дъх. Персоната, която стреля по жена ми. Тя тук ли е? Полицаят застана пред Картер и блокира гледката. Оставете ни да си направим разследването. Не искаме неприятности. Картер игнорира думите му. Един професионален убиец се е опитал да ликвидира жена ми тази вечер. Постарайте се разследването ви да установи кой и защо. Искам някой да пази тази врата. Офицерът погледна назад към партньора си. Другият мъж помоли една от сестрите за стол. След като офицерът седна да пази пред вратата, Картер попита. Къде е детектив Браун? Идва насам. Картер кимна и се върна отново в стаята при Елиза. Елиза се усмихна измъчено, когато го видя да влиза. Тя се надяваше, че сестрата е донесла някакво успокоително. Болката в ръката й се влушаваше, вместо да се подобрява. Всеки път, когато той отвореше уста да заговори, понижаваше гласа си и говореше тихо, дори внимателно. Тонът му я успокояваше, въпреки треперещите му ръце. Давам ви морфин и нещо срещу прилушаване. След няколко секунди ще се почувствате по-добре, Сестрата използва системата за да влее лекарството и Елиза бързо почувства ефекта. Крайниците й натежаха и болката започна да отшумява. «По-добре ли е?» – попита сестрата. Изгарящата болка изчезна. «Много по-добре. Скоро ще направим рентгена». Сестрата ги остави сами. Тя трябваше да откъсне мислите си от онова, което се беше случило. «Кажи ми отново защо се прибра толкова рано. Сега не е моментът. Кайде, Картер!» без тайни. Той наклони глава на една страна и е хвърли една от холивудските си усмивки. Лекарството действа ли? Да. А ти сменяш темата. Картер прокара ръка по лицето й и прибра една кадрица за тухото й. Тя се опита да седне по-навътре в леглото и да се отърси от мъглата, която лекарството създаваше в мозъка й. Не сега. Картер. Някой ме простреля тази вечер. Това, че не ми казваш, ме ядосва. Е Изражението на лицето му и каза, че не му харесва да бъде притискан. Татко ми се обади, чул от някого за найемен убиец. Паникьосах се, когато не можах да се свържа с теб. Лекарството притъпи ефекта от думите му. Но въпреки това нещо не се връзваше. Жената, която ме простреля, беше съвсем близо. Ако е професионалиста, то тогава е много калпава. Картер се засмя нервно. Ти се шегуваш? Тази вечер те простреляха, а се шегуваш. Елиза вдигна окървавената си ръка, изненадана, че не я боли. Повърхност на рана. Надолу потече топла струйка. Престани да я движиш. Така само ще засилиш кървенето. Картер мина от другата страна на носилката и сложи нов пласт марля върху ръката й. Моят герой. Той определено беше по-прекрасен от всеки лекар, който й беше помагал. Един герой никога не би допуснал някой да те доближи до толкова, че да те рани. Елиза отвори очи, без да съзнава, че са били затворени. Не би могъл да знаеш. Не се обвинявай. Вратата на кабинета се отвори и влезе Дин. Елиза си спомни, че го е видяла малко преди Картер да пристигне в къщата. Здравей! Дин и намигна. Как е пациентката? Тук имат хубава дрога. Не знам защо хората излизат на улицата да търсят такава. Чувства се по-добре, каза Картер вместо нея. Така е, Ръсел е отвън. Казах на колегата, че може да си върви. Кажи ми, че стрелецът е мъртъв, каза Картер. Елиза чу злъчната нотка в гласа на съпруга си. Седнете, господин съветник. Картер прие съвета на Дин и го обсипа с въпроси. Знаем ли коя е тя? За Санчес ли работи? Морфинът сигурно наистина действаше, защото на Елиза и стана трудно да следи разговора. Какво? Ето какво знам, Жената, която е стреляла, се казва Мишел Седжуик. Името говори ли ти нещо, Елиза? Тя завъртя глава. Почакай. Седжуик. Аха. Седжуик е богат старец, който се среща с една от вашите клиентки. Дин направи знак за кавички с ръка при думата клиентка. Госпожица Седжуик е заблудено богато момиче, но тя не е наемен убиец. Каза ни, че е търсела мобилния си телефон в задния ти двор. Защо телефонът ти е бил в задния ни двор? Попита Картер. Изпуснала го там миналата седмица. Явно тя и братята и сестрите й са решили да те шпионират, след като дядо и започнал да се вижда с по-млада жена. Мисли ли, че ако намерят начин да те изнудят, ще попречиш на дядо им да се ожени за жената, с която си го уредила? Да ме изнудят? С какво? Не са мислили толкова далеч. И очевидно са прекарвали времето си в университета в запои вместо да вземат курсове и да се образоват. Мишел не знае нищо за теб, освен, че работиш в Алианс. Глупости. Не го вярвам. Защо тогава имаше пистолет? Зот. Явно изгубила телефона си, когато Зот я е открил в храстите. Замерила го е с обувката си и е избягала. Елиза си спомни предишната седмица, когато Ръсъл им беше показал на видеото как Зот лае по някого. Елиза не попита за сдъвканата обувка. Картери каза, че я е изхвърлил в буклука, и тя предположи, че е хвърлил и двете. Момичето ни каза, че е носело пистолет, за да изплаши кучето. Искала е да си вземе телефона и да избяга. Разпитах я подробно и мисля, че казва истината. Защо изобщо ще рискува да се върне, ако е знаела, че кучето ще я нападне? Това няма смисъл. Спомена нещо, че дядо е казал, че се е сгодил. И как, ако някой направи нещо скандално, той щял е да ги извади от завещанието си. Ако намерили телефона и е в твоя двор. Картер изръмжа. Но въпреки това е стреляла срещу съпругата ми. Можело е да я убие. Това не беше обсъждано. Тя призна, че е натиснала спусъка. Каза, че се е целила в кучето. Не, че това има значение. Седжуик каза, че децата му били разглезени невежи. Предполагах, че внуците му са по-млади. Явно току-що излезли от колежа. Колко тъжно. Лошо ли е ранена? Зотя е охапал няколко пъти по краката. Явно не се отказва да напада за маратонки. Елиза усети как устните и се разтягат в усмивка. Зот добре ли е? Не е ранен, нали? Не е добре е. Щом тя не е наемният убиец, тогава някой е още на свобода. Изтъкна Картер. Елиза не искаше да мисли за това. Защо го казваш? Обърна се един към Картер. Картер му каза за разговора с баща си и че е бил предупреден за наемен обиец. Това е странно. Защо? По-рано тази вечер госпожа Санчес говори с мен от полицейски участък в Сан-Франциско. Явно съпругът и я е инструктирал да намери наемен обиец. Вместо това тя е отишла при ченгетата, помолила ги за защита и е издала съпруга си. Какво? Защо? Твоето изявление пред медиите я е накарало да се смири начинът, по който защити децата й за своя сметка. Между свидетелските показания на госпожа Санчес и кавгата в затвора тази вечер затворникът Санчес ще бъде в една много тъмна дупка за много дълго време. Няма да кихне без да знам за това. На практика е отрязан от външния свят. Тя казала ли е на някой друг за молбата на съпруга си? Дин поклати глава. Аз поне не знам. Някой е чул нещо в затвора и новината е стигнала до ушите на баща ми, каза Картер. Може да е някой от пазачите. Дин погледна двамата. Санчес е говорил единствено с съпругата си. Но можете да сте сигурни, че ще намеря всеки, с когото Санчес е разговарял през последните 6 месеца. Джеймс в момента пътува на север. Скоро ще знаем дали заплахите са вече зад гърба ти. Може би беше от наркотика или заради надеждата. Възможно ли беше цялото криене и озъртане да са приключили? ли се? Да изчакаме да съберем всички парченца на пъзела. Но така ми се струва Лиза. Дин използва първото й име и от това кожата й настръхна. Моля те, нека да е свършило. Два часа по-късно Картер я откара в къщи със скорост, по-бавна от тази на Охлюв. Вече почти съмваше, когато я пренесе в тяхната стая. Помогна й да се облече в чиста пижама и я зави грижливо. Имаш ли нужда от нещо? Да, сестра Картер. Подразни го тя. Той се усмихна и прехапа долната си усна. Зад очите му се събра влага в неочакван изблик на емоция. Хей! Сърцето й подскочи в гърдите, когато го видя разчувстван и очите й се навлажниха. Помислих си, че ще те изгубя. Завих по нашата улица, видях полицията. Той отпусна глава в скута й и тя го чу да подсмърча. Никога не го беше виждала да плаче. Погали го успокоително по главата. Не съм умряла. Дори никак. Обичам те. Помислих, че си мъртва, а не съм ти казал колко много те обичам. По страните й се затъркаляха сълзи. Когато той вдигна глава и я погледна, тя обхвана лицето му в шепи. И аз те обичам. Той целуна дланта й и тя избърса една сълза, готова да капне от челюста му. Никога не ме оставяй помолия той. Сърцето й се изду от емоции в гърдите, когато всичко, което бе мечтала да чуе, излезе от устните му. Съпруг и съпруга завинаги. Завинаги може да не е достатъчно дълго. Сините му очи потрепваха с надежда. Завинаги е всичко, което имам Холивуд. Като внимаваше за ръката й, той я е целуна. Тя въздъхна при докосването му и знаеше, че всичко ще се нареди за двамата. Значи завинаги. Саманта седеше до леглото на баща си и дремеше. В студеното, престояло кафе не действаше и равномерното пюкане на уредите я приспа. Блейк беше излязал от стаята да се обади в къщи, но полицейската охрана стоеше отвън пред вратата. Тя не бе виждала баща си от години, не и след като го бяха вкарали в затвора. Емоциите й бяха противоречиви. Еднакви части омраза и любов изпълваха сърцето й, когато си помислеше за него – за всичко, което бе причинил на семейството си. Но фактът, че го вижда на прага на смъртта, я накара да направи нещо, което цял един живот не би могъл. Накара я е да прости. Ако Хари можеше да се събуди за достатъчно дълго, за да я чуе, че му прощава, можеше да намери някакъв мир. Според дежурните пазачи в затвора, баща и Санче се сбили. Баща и не беше агресивен човек и тя не можеше да си представи какво го е провокирало. Санчес имал нож, самоделен, какъвто затворниците често сглобяват между стените на затвора. Баща и бе получил дози на прободни рани в торса и една, засегнала главен кръвоносен съд под сърцето. Той умрял два пъти по време на операцията, докато хирурзите се опитвали да поправят пораженията. Харис оцелял и според докторите, щеше да прескочи трапа, ако успееше да издържи следващите 24 часа е 18 след последното броене. Нещо стисна ръката й и сам се събуди внезапно. Татко! Харис примига няколко пъти и мониторите над него започнаха да писукат. Саманта! Успя да попита той. Ша-ша-ше те. Оперираха те. В болницата си. Нямаше значение, че не я беше виждал от години. Нямаше значение, че не беше в затвор в момента. Погледът му срещна нейния и той отвори уста. Сами! Саманта изтри сълзите, сопъкото на ръката си и се усмихна. Тук съм, татко. Съжалявам, тът та, толкова съжалявам. Знам. Очите му се затвориха отново. Обичам те, прошепна той. Тя изхлипа и мълчаливо се помоли той да оцелее. И аз те обичам, татко. Дин притисна телефона до ухото си и се увери в предположенията си. Не мога да го докажа и не бих се опитвал прекалено усилено в този момент каза му Кеш. Лоялност към семейството, попита Дин. Не съм лоялен към брата на жена ми. Ако той стоеше зад слуховете, нямаше да има нищо, което да може да се проследи. Той не е небрежен. Освен това, последния път, когато проверявах документите и му казах, че някакъв побойник го преследва, не съм нарушил закона. Дин беше разкрил истината зад нападението над Саманта. Харис беше получил бележка, че Санчес е последите на приятелка на дъщеря му и че животът на Саманта е в опасност. Явно бащините гени не се бяха изпарили напълно от него и той бе избрал да предизвика Санчес на бой. Разбира се, Хари свърши в операционната, а Санчес в карцера, но това беше целта. Интересно как, когато е притиснат до стената, един родител би избрал да умре, но да защити или да отмъсти за детето си кой друг може да стигне в затвор и да не бъде разкрит. Дин беше сигурен, че Макс стои зад слуховете. Единствената му грижа сега беше какво би искал Макс в замяна от Картер и Елиза. Санчес е изолиран, няма да види бял свят години наред. И Елиза е в безопасност. Всичко свърши детектив. Може би Макс искаше да защити семейството си. Може би беше време да оправи своя собствен дом – отдавна беше минало времето да оправя връзките си. Епилог. Шест месеца по-късно, за какво да вдигнем тост? Елиза и Картер стояха в тяхната дневна, заобиколени от семейството и приятелите. Всички се бяха събрали да подкрепят усилията на Картер. Новият губернатор. Още не съм спечелил. Той е целуна по носа. Изборните резултати щяха да бъдат обявени след 24 часа. Анкетите предвиждаха Картер да спечели с 15%. Формалности, и формалности. Какво ще кажете за 6 месеца съпружеско блаженство? Ао, това беше много сладко, Картер. Изгука гоен от другия край на стаята. Елиза смигна на Дин, който стоеше до нея. Двамата се бяха отчуждили за известно време. Тя го беше изтласкала от живота си, докато той не й се обади. И обеща да работи върху връзката си. Животът беше прекалено кратък а съжаленията го скъсяваха още повече. Ами семейството! Кеш и Абигейл вдигнаха чашите си заедно. Макс стоеше до съпругата си. Нямаше как да не е част от успеха на Картер. Бащата на Саманта се беше възстановил от раните си и беше преместен в затвор, по-близко до Л.А. Тя и Джордан го посетиха няколко пъти и се опитваха да оправят отношенията си. Санчес беше в карцера за опит за убийство на Харис и найемане на убиец за Елиза. Заради специалните обстоятелства в случая с Елиза, връзките му с външния свят бяха ограничени до пазачите, които му подаваха храна през туманената врата на килията. Госпожа Санчес беше преместена във вътрешността на Мексико. Свидетелските и показания бяха последният гвозда и в неговия ковчег нападението на Мишел Седжуик със смъртоносно оръжие щеше да се разглежда от жури. Никой не вярваше, че е способна на убийство, но тя все пак щеше да прекара известно време в затвор. Не е нужно да се казва, че Станли е отряза от наследството и при последната проверка Леля Еди беше оплашила половината семейство. Някои дори бяха започнали работа. Единствените въпроси, останали без отговор, бяха как Кеш бе разбрал за нападението над Елиза, и как Харис е научил за разговора между Санчес и съпругата му. Елиза имаше своите подозрения за Макс. Той не бе изненадан от нищо, което се случи след стрелбата и никога не обели и дума за безпокойство. Изглеждаше сякаш е знаел за действията на Санчес, преди той да ги е предприел. За семейството Елиза вдигна чашата си и я чукна с тази на Картер. За семейството. Тя отпи от изкрящото вино и целуна съпруга си. Обичам те не думите изразяваха чувството. Адните, които Елиза искаше да съхрани в себе си. Подкрепата на Картер и любовта бяха дар. О, между другото, обяви Саманта, след като всички вдигнаха тост. С Блейк сме решили тази година да се оженим извън страната. Отиваме в Аруба. Елиза почти простена. Погледът ти се стрелна към Гуен, която се взираше в Нил. Отивам да избера шаферските рокли. Картер избухна в смях и едва не разплиска виното си. Нил размаха пръст към Гуен. Никакви долнопробни барове. Гуен се намръщи. Не ставай смешен. В Аруба няма долнопробни барове. Блейк гледаше навъсено размяната на реплики между сестра си и Нил. Елиза поклати глава. Гуен и Нил се съпротивляваха срещу чувствата си почти толкова, колкото тя и Картер, преди да се оженят. Хеме, какво? Попита я Картер шепнешком чувам сватбени камбанки. Сами Блейк вече са женени. Той остави чашата си и отпусна ръка върху раменете й. Гуен се взря в Нил на тръба на чашата си. Не говоря за Сами Блейк. Картер проследи с очи, погледа й. Сериозно? О, да. Тя знаеше какво е любов, когато я видеше. Елиза я виждаше всеки ден в очите на съпруга си. Край.